Шеста глава. Затворничките на Бея. Пътят минаваше през Свети Димитър и Пири Паша. Когато оставиха зад себе си тази градска част, Осман препусна напред. Искаше да бъде първият, който ще посрещне Чита, за да се наслади на нейния ужас. Пратеникът на Ибрахим вече беше пристигнал. Цветнокожите междувременно бяха приготвили всичко за посрещането. Късо време след това колата за скрибуца през отворената порта и спря на двора. Слизай, заповяда Барише. Ние сме на самото място. Парцелът на Ибрахим образуваше остроегален триъгълник, край двете дълги страни, на който протичаха двете рекички, за да се слеят в острия ъгъл. Непосредствено до водата, мити от нея, се издигаха може би 6 метра високи, яки зидове. В зида, който образуваше основата, се намираше входната порта, изработена от здраво обковано с желязо дърво и снабдена с тежки резета и ключалки. През тази порта се достигаше в двора, а от него в постройката, зад която се простираше триъгълната градина, насадена с сенчести дървета и красена от цъфтящ хръсталак. Чита слезе и се озърна очудено. «Мислех, че пътуваме за долината на сладката вода», попита с недоумение. «Да, това и правим», отговори Барише с хитра усмивчица. «Ама тя не може да е тук». «Съвсем вярно. Докарах те по-напред насам, за да те заведа при жените, с които ще пътуваш. Виж мъжа там». Последвай го нагоре до чертозите. Той ще ти покаже жените. Аз ще чакам тук, докато се върнеш, успокоена до някъде. Чита се насочи към вратата, сред която стоеше мъжът. Той имаше мършева, в никой случай не будеща доверие физиономия, а в пояса му бе втъкнат към шик. Сигурен знак, че изпълнява тук някоя изтъкната служба. Той огледа приближаващата с остри очи и отстъпи в страни, за да я пропусне. Аз съм заместникът на Бея, управителят на тази къща. Каза й, тя е хубава, ако си забелязала. Следвай ме! На лицето му бе изписан ехиден израз. Обърна се рязко и закрачи щита по един ходник, водещ към вътрешен двор, в чиято среда се намираше басейн, обграден от каменни седалки. Дворът бе образуван от четиристранна колонада, на която се крепеше горният етаж. Снабдените с гъсти дървени решетки прозоречни отверстия даваха да се разбере, че там се намира харемът. Иначе жива душа не се мяркаше. Мъжът съпроводи чита до тясно дървено стълбище, в чието подножие един дебел негър с тлъсто подпухнало лице и обърнати устни, се поклони дълбоко пред управителя. Това е Омар, от този момент твой пазач, комуто си длъжна да се подчиняваш, каза мъжът на Чита. Той ще ме уведомява дали е доволен от теб. Чита погледна смаяно негъра през отверстието на Яшмака. Мой пазач, попита същисано. Комуто съм длъжна да се подчинявам, Право ли чух? Аз никога не повтарям думите си. Ако все още не знаеш къде си, там идва един, който ще ти го каже. В този миг през вратата влезе дервишът Осман. Навярно беше чул високо казаните думи на управителя. Както изглежда, обърна се той към Чита. Бариша въобще не ти е казал по каква причина се намираш тук. Чита се изплаши. Тя веднага позна мъжа, който бе идвал днес при търговеца и бе прекъснал идилията и спал Норман. Дебнещият, подигравателен израз на физиономията му и правеше отблъскващо впечатление. Той ми каза, отвърна тя, че трябва да взема от тук някакви жени, с които ще пътувам до долината на сладката вода. Значи те е метнал. Няма да ходиш при никаква вода, а ми ще си останеш тук. Тая къща принадлежи на могъщия Ибрахим Бей, който те купи. Купил, прошушна чита ужасено. Да, трябва да го знаеш все пак. Той беше преди малко при теб, за да те огледа. Онзи ли? Та аз изобщо не му се харесах. Лъжеш се, и той само те е измамил. От сега нататък ще живееш тук. О, Аллах! Чита се облегна на стената, за да не се строполи. Ударът беше толкова неочакван, че я срази с двойна сила. Дървишът Осман си тръгна и управителят заедно с него. От външната страна на вратата, издранча резе, чита беше заключена. Черният обаче отвори една друга врата и посочи към нея. Върви, ще ти покажа твоите покой, каза смазен глас. И когато тя не се отзова веднага на тази заповед, той измъкна към шика, какъвто и той имаше в пояса, и го размаха заплашително. Подчинявай се, иначе ще те принудя. Тогава тя залитна в коридора, а черният я тикаше напред и напред, докато стигнаха една стая с няколко лежащи край стените възглавници. Чакай тук, докато те отведа по-нататък, каза той. Снеми сега за братката. Трябва да те огледам, за да те опозная. Същевременно протегна ръка към фереджето и а лъчита се отдръпна назад. Всичко в нея въстана срещу това унижение. Не смей да ме докоснеш. Черният страшно се удиви от неочакваната съпротива. Как каниш се да се противиш? Виждаш ли към шика тук? Няма да посмееш да ме удариш. Кой ще ми попречи? Още не си любимката на Бея, а една рубиня, която имам право да наказвам с бой. И тъй ще я бъде ли скоро? Отново посегна да й махне булото, а лъчита си изплъзна от ръцете му и избяга в най-отдалечения ъгъл на стаята. Сега черният изпадна в бяс. Замахна с къмшика, а ударът остана неизпълнен, тъй като на вратата внезапно се появи помощ. Една жена приближи с бързи крачки, незабелязана от него, и му изтръгна изотзад към шика. Куче, искаш да удреш. Обърна се господарски към него. Откажи се от тая работа. Ето ти го на теб самия. Черният се бе извърнал към нея. В следващия миг получи един така добре прицелен удар, че нададе висок, болезнен крясък, и слагайки ръце на лицето, политна към стената. Със своята красота и властно държане спасителката направи дълбоко впечатление на Чита. Тя беше едно от онези същества, които могат да се родят само в Ориента. Облечена изцяло в червена коприна, с разпилени по раменете и стелещи се почти до земята буйни коси, с изкрящи очи и високо вдигнат над черния роб към шик, тя изглеждаше създадена за повелителка. Успя ли да те удари? Осведоми се тя с благозвучен глас. Не, но се канеше. Ти ли си новата? Не зная. Дойдох тук, за да взема някакви жени за разходка. О 9 чух, че Ибрахим бей ме бил купил. Тогава си ти. Няма и повече страх. Ти стоиш под моя закрила. После се обърна към негара. Пазливец ни е ден. Дръзваш да посягаш само на слаби и беззащитни. Жалък роб на един също така жалък господар, кой ти заповяда да употребиш към шика. Дървишът и управителят изхленчи оня. В такъв случай ще си поговоря с сериозен тон с той управител. Кажи му да се пази от мен. Къде ще живее моята приятелка? От среща в предната страна на двора. Не, с това не съм съгласна. Тя ще остане тук при мен. Беят така заповяда. Беят, какво ме е грижа за неговата воля. Ти можеш да пълзиш пред него в прахта, аз обаче не. Подготви ли посрещането й? Да, новата рубиня трябва да вземе баня и да си подбере дрехи. После ще дойде господарят да я поздрави. Тя ще вземе банята си при мен. Тук може и да се облече и на гизди. Донеси всичко при мен, той се поколеба. Тогава тя вдигна отново към шика. Ще се подчиниш ли? Господарят ще ме накаже. И хак ти е, получи си бастонадата и му облежи после за благодарност ръката. А сега побързай, черният се измъкна като бито куче. Казвам се за кума, рече спасителката. Ела, аз ще те водя. Хвана чита за ръката и я отведе в едни женски покой, великолепно подредени по ориенталски маниер. Момичето трябваше да се настани на един копринен диван, докато красивата домакиня седна на ниска възглавница. Сигурно си мислиш, че съм някое зло и проклето създание, каза тя, усмихвайки се с доволство. Но скоро ще ме опознаеш по-добре. Как ти е името? Чита, което означава цвете. Да, ти изглеждаш като цвете, едно сладко ухаещо цвете. Сякаш слънцето те е окъпало в лъчите си и е оставило под теб най-красивите и топли от тях. Чувствам, че ще те обикна. Сега сме сами. Негърът ще се рови из дрехите и ще му е необходимо доста време, докато ти избере нещо подходящо. Никой не ни слуша. Ето защо нека си споделим каквото е нужно да знаем една за друга. Имала ли си вече господар? Не. Видя ли Бея? Да. Той беше при търговеца да ме огледа. Намираш ли го за привлекателен? О, не. Аз, аз, аз го ненавиждам. Читай стреля изявлението с жар, а очите й се напълниха със сълзи. Оскърбил ли те? Не, но, no, но. No. Чита за пъна по средата изчервена. Онова, което искаше да каже, като че бе твърде деликатно за нея, за да може да го изрече. За кума се наведе към нея, в питъмните си очи и се усмихна с разбиране. Едва преди няколко минути видях и не са много думите, които сме си разменили. Ала въпреки това, те познавам. Искаш ли да бъдеш откровена с мен? О, на драго сърце! Обичаш ли? Чита вдигна поглед, поколеба се да отговори, после захлупи лице, в шепи и избухна в късащи сърцето ридание. Това бе единственият ти отговор. Закума не продължи да пита. Захапа долната си устна, сякаш и тя имаше да преодолее някаква сърдечна болка. Скочи внезапно от мястото си и пристъпи до решетката, за да се вгледа дълго в смълчаната, самотна градина, над която вече се спускаше булото на здрача. После се обърна отново към стаята. О, Аллах, защо си позволил да се родят толкова нещастници? Ти не си толкова добър, колкото пише из книгите. О, кажи ми, помоли тя с благ тон. Кажи ми, че искаш да бъдеш моя приятелка, моя сестра. Мога ли да се осмеля? Аз те моля. А сега говори, още ли не си била в харем? Никога. Тогава не знаеш какво представлява харемът. Той е пъкъл за жената, която носи сърце в гърдите си. В харема цари най-злочесто робство. В харема витае най-ужасна смърт, в харема от всички ягли се хилят насреща ти несрета и неволя. Там заповядва човек, комуто трябва безволево да се покоряваш, докато душата ти жаднее по свободата. В харема, ох, какво ли да ти разправям? Та той изобщо не подлежи на разказване. Ама когато пророка е говорил за страхотиите на Джеханнах, той още не е познавал най-ужасяващите глъбини на вечното проклятие, защото неговият най изловещ отвратителен кът е – харемът. Закума замълча, очите и плъмтяха, дъхът да свистеше. Ти също ли си нещастна? Попита Чита. Нещастна и злочеста като никоя друга. Но аз не съм създадена за хрисимо търпение. Аз се браня. Вярно, че ме продадоха. Но въпреки това, аз си останах господарка и всички окаяни роби треперят пред мен. Така и така ще си остане, докато. Тя приближи уста до ухото на Чита и тихо продължи, докато се освободя. Аз няма да остана тук. Аллах, възнамеряваш да бягаш. Да, вземи и мен, Ох, вземи и мен със себе си. Аз съм толкова нещастна, че ми се иска да умра. Да умреш? Не, още не сме стигнали до там. Моят живот тън е в окаяност, ала все пак ми е твърде скъпоценен, за да не пожелая да го защитавам. Къде си родена? Не знам. Никога не ми е била известна моята родина. Откъде те доведоха в Стамбул? От другата страна на морето. Кое море? Има морета с разни имена. Не зная. Живеех усамотено в едно малко селце. Един навъсен, суров мъж ми даваше да ям и пие. После дойде един кораб и ме докара тук. Как се казваше селото, в което си живяла? Не знам. А мъжът? И това не мога да ти кажа. Трябваше да го наричам господарю. В такъв случай сигурно изобщо не са ти позволявали да говориш с някого. С никого, освен с старата майка на мъжа, а и тя никога не отговори на някой мой въпрос. Беше също така люта като него. Клетата приятелка. Научиха ли те, Барем, да се молиш? Да. На кого? На Аллах? Тогава значи и ти си мухамеданка. Иначе никого ли не познаваш? Чита помисли за художника. Да, отговори. Познавам един франк, който, който, който. Запъна. За пъна. Закума сложи ръце на страните на приятелката си и се вгледа изучаващо в сините очи. Обичаш ли Франка? Вместо отговор чита обви ръце около нея и оброни лице на рамото й. Така ли е? Прошепна за Да. И аз познавам един европеец. Русин, о, Аллах, ти също ли го обичаш? Цялата ми душа е негово притежание. Всичките ми мисли летят към него. Но, в името на Аллах, не говори на никого други го за това. Всъщност, много ли други има още тук? Да. И те са злостни и удумници. Копнеят за един поглед на Ибрахим. Предлагат му прелестите си за някой мизерен дар. Те не са жени, не са хора, нямат душа, нямат сърца. Те са жалки рубини без женско достоинство. Ако се догадят за тайната ни, ще ни издадат и ние сме изгубени. Не са ли ти приятелки? Не. Те ме мразят. Защо? Засегнала ли си ги? Аз не говоря с тях, и значи няма как да ги засегна. Но сторих нещо, което никой обитателка на един харем не прощава на друга. Покорих сърцето на повелителя. Ах, значи той те обича. Не знам дали съм по-красива от уния, ала знам, че той би ги продал до една, ако пожелая при това условие да го обикна. Ти не си ли му жена? Не. Не си ли длъжна да му се покоряваш? Той действително има правото да изисква от мен подчинение. Но ти били му се подчинила? Такъв въпрос чита не беше очаквала. Това за нея бе тема, върху която въобще не беше се замисляла. Самотна, и изоставена, беше прекарала всичките си години и още не познаваше живота. Знаеше само, че трябваше да бъде продадена, за да принадлежи на оня, който плати цената й. Какво обаче означаваше това? Тя и понятие си нямаше. С други думи, беше едно дете в най-прекрасното значение на тази дума. Не трябва ли да му се подчинявам? Не във всяко отношение. И къде е границата? Дете, толкова си неосведомена, като че едва що си се родила. Но не е нужно да се кахариш. Ти се намираш под моя закрила. Той няма да посмее и косъм от главата ти да докосне. Нима имаш толкова голяма власт над него. Да, той се страхува от мен. Защо много скоро ще узнаеш? Къде видя твоя Франк? При търговеца Бариша. Значи той също те видял. Да. Даде ли ти шарът, че те обича? Да. Той ми го каза. Сега Чита събра кураж да разкаже всичко на новата си приятелка. Хлетото дете. Промълви за кума, когато разказът приключи. Значи няма да те завари, когато отиде утре при бариша. Аллах, какво ли ще направи? Ще разпитва и дири, но няма да те намери. Тогава ще погина от скръп. Но може би Ели, Пазвантинът ще му каже кой ме е купил. Възможно е и Ели да не го знае. Но бъди спокойна, художникът ще разбере къде се намираш. Кой ще му го каже? За това ще говорим по-късно. Необходимо е по-напред да се знае как се казва и къде живее. Назова ли ти той името си? Да, името му звучи чуждо. Положих усилия да го съхраня. Паул е неговото име, а Норман се казва фамилията му. При франките така е прието. И къде живее художникът? За това не го питах. Лошо не е бивало да забравяш. Нали мислех, че пак ще го срещна? Е, все ще го открием. Търговецът сигурно знае жилището му. Значи при него ще трябва да се направи справка. Но кой би могъл да го свърши? В този миг отвън прозвучаха стъпки. Дойде черният, придружен от няколко момчета, които носеха предназначените за чита вещи. Така бе сложен край на поверителния разговор. Банята наистина отпадна, но не и преобличането. Имаше дрехи от материи, чиято ценност запленяваше сърцето, и великолепни накити, каквито само в Ориента се носят понеже обитателките на Харемлъка са изолирани от външния свят и едва влизат в досек с живота, те се посвещават единствено на задачата да се харесат на своя господар и ето как прекарват времето си в труфене и кичене. Беше донесена и една лампа с форма на ваза, тъй като вечерта междувременно бе настъпила. На нейната светлина момичетата се заеха, след като негърът се бе отдалечил отново с момчетата да подбират подхождащи за чита неща. Тя обушал вари от розова коприна и към тях извезено със сърма елече от същата материя. На челото и за кума закрепи една диадема от венециански златни монети, а на шията закачи огърлия от алтани. После отстъпи няколко крачки назад, за да я огледа. Колко си красива! Като те види беят и ще се прехласне. Дано по-добре, изобщо не ме погледне. Много скоро ще го стори, веднага щом се върне от гробището. Той на гробището ли е? Да, иска, но по-късно ще ти разправя. Истински се радвам на страданията, които ще му причиниш. Хич нищо не искам да му причинявам. Нито радост, нито страдание. Ти си едно дете, едно мило, красиво дете, което и представа си няма за какво живее. Говориш, сякаш още изобщо не знаеш, че ние жените сме удостоени с дара да пленяваме сърцето на мъжа. Да, ние сме в състояние най-върховното блаженство да предложим на мъжа, но и преизподнята да му пресъздадем. И ето как и беечте, я чуй. За кума прекъсна, защото в този момент долу от градината бе прозвучал тих птичи глас. Звукът се повтори. Ах, той е тук! Слава на Аллах! Кой? Ще го видиш! Сега ще те посветя в една тайна, която би могла да ми коства живота. Почакай! Закума отнесе лампата в съседното помещение, за да стане тъмно тук при тях. После отстрани дървената решетка и спусна една връв, с която изтегли някакво въже. Какво означава това? Попита чита страхливо. Получавам визата. Кой идва? Моят довереник. Аллах? Някой мъж. Едно момче или по-скоро младеж, който ще ни помогне да напуснем това място. Но ако го уловят, о, той е умен, няма да се остави да го спипат. Не ще и е съмнение, че предварително се е убедил в липсата на подслушвач наблизо. По време на тези думи за кума бе вързала въжето за една от железните куки, на които се крепеше решетката. И сега даде сигнал. Няколко мига по-късно Саид се появи на прозоръчното отверстие и скочи в стаята. В безопасност ли сме? Попита го за кума. Да, господарке, отвърна той. Аллах, та ти не си сама. Няма и грижа. Приятелката ми няма да ни издаде. Тайно брах голям страх. Той заловен ли е? Не. Значи се е спасил. Хвала на Аллах. Отдаде ли ти се всъщност да го предупредиш? Да, но за съжаление не така настоятелно, както ми се искаше щях да разговарям по-дълго с него, ала при него имаше един чужденец, така че не биваше да му казвам нищо повече, освен, че трябва да се пази. И знаеш със сигурност, че се е спасил. Да, по-късно отново говорих с него. Тогава присъстваше и трети, някакъв франк с костюм, какъвто още не бях виждал. Те говориха за теб. Трябва да ти предам, че тази вечер ще дойдат насам. Как? Правилно ли разбрах? Насам. Да. Кои бяха хората с него? Не знам, не беше удобно да питам. Да, но можеше да ги наблюдаваш. Невъзможно беше. Видях наблизо дервиша, който не биваше да ме вижда при Франка и се отдалечих. Твоята вест ме обезпокои. Той значи не възнамерява да дойде сам, а заедно с другите двама. Да, аз наистина го помолих да се откаже, но те ми наредиха да ти кажа, че ти би могла да вършиш каквото ти е угодно. Ала те ще ли да действат според най-добрата преценка? Това е непредпазливо. Те ще се сринат в провала, а и мен ще повлекат заедно с тях. Ако поискаш, ще чакам, докато се появят и ще повторя предупреждението си. Как се каниш всъщност да излезеш вън при тях? О, това не е трудно. Управителят е неумолим и жесток, но не умен мъж. Все ще намеря някой претекст. Та какво да им кажа значи, ако ги срещна? За кума се замисли за няколко мига. Кажи им, и преди всичко на него да дойде чак утре. Към полунощ, съвсем сам. Не зная наистина по какъв начин ще му се удаде да се прехвърли през водата и зида, но ще го чакам в градински ъгъл. Впрочем, дървишът само случайно ли беше там, където се намирахте? Не, аз го наблюдавах. Той преднамерено се придържаше в близост до жилището на чужденеца. Тогава предупреди Франка. За сега друго поръчение за теб нямам. Пази се да не те открият. За кума му подаде ръка, към която той притисна с жар устните си. После се спусна в градината. Тя отвърза въжето, хвърли го след него и затвори отново прозоречното отверстие с решетката. Много рисковано начинание, отбеляза чита. Ако ви забележат, ще умрете и двамата. О, аз няма да се оставя толкова лесно да ме убият, отговори за кума, докато отиваше да донесе лампата от съседното помещение. Имам си закрилница. Ето я. При тези думи за кума бръкна в широкия копринен пояс, който опасваше хълбуците й, и измъкна една малка кама. Изящното оръжие имаше фино двуостро лезвие и дръжка, състояща се от масивно злато с голям рядък бисер в края. Хама, издумачита, мислиш ли, че някой ще се оплаши от това малко оръжие? О, с положителност. Погледни, ще приближа острието до светлината. Забелязваш ли, че върхът има малко по-тъмен цвят? Той е намазан с отрова. Човекът, комуто само леко отрас към кожата, след минута две ще се свлече мъртъв на земята. Хората го знаят. Необходимо е само да посегна към камата, и всички ще се разбягат от мен. Доказвала ли си им вече, че оръжието ти е наистина толкова опасно? Да, боцнах с него едно куче и то едвам го почувства, но след броени секунди изпъна крайници и беше мъртво. В такъв случай оръжието действително е от голяма стойност за теб. Само го дръж здраво, че да не ти го отнемат. Вече опитаха, ала на никого не се отдаде, защото ми е много скъпо, не само заради отровата, но и понеже ми е един прекрасен спомен от него. Имаш предвид Русина. Да. Ах, значи той ти е подарил камата. Да. Той ми я даде. Получил я в далечна Индия от някакъв княз. Вън приближиха тътрещите стъпки на черния. Той се появи на вратата. Беят идва. Той ще иска да види новата рубиня. Подготви се да го посрещнеш. Ибрахим Бей идваше всъщност от гробището. Ловидбата излезе несполучлива и той се намираше в такова лошо настроение, че посрещналият го пред входа управител веднага го забеляза. Доведоха ли новата рубиня? Тя дойде, о господарю. Къде живее? В помещението, което си и определил. Това, разбира се, не отговаряше на истината. Но негърът още не бе събрал кораж да доложи какво го е сполетяло от страна на закума. По тая причина Ибрахим се отправи към другата страна на първия етаж, където черният пристъпи насреща му, треперещ от страх. Отвори! Не тук, о господарю! Избъбри робът. Тя се намира отсреща при закума. Кой го заповяда? Закума! Куче, кой е тук, господарят и повелителят? Аз или Тая Ханама? Ти, о, господарю! Но тя се появи, когато водех новата рубиня, и аз трябваше да й се подчиня. На нея значи, не на мен. За тая работа сега ще си дай къмшика. Ибрахим искаше, както бе свикнал да прави, да нашари черния със собствения му къмшик. Милост, господарю, пропълтечи, изпълнен със страх, черният. Къмшикът го няма. Няма го. Къде е? Узакума. За кума и пак тая за кума. Как може да й даваш чак и към шика си? Тя ми го изтръгна и ме удари с него. Баба страхлива. По-късно ще получиш за тая работа 20 удара по ходилата. 20 удара по голите стъпала бе крайно тежко наказание. Милост, о господарю! Примоли се робът и падна на колене. Нима трябваше да се оставя да бъда отровен от нея. Та нали има оная кама? Че вземи я, това никой не е в състояние да стори. Защото всички сте плашливи кучета. Дали ще ти отменя наказанието, това сега ще зависи от новата рубиня. Как се приспособява тя към положението си? Плачеше в началото, а после? После стана добра къзъм. Чухи я да разговаря оживено с Закума. Намира се в жълтата одея. Ибрахим се опъти сега нататък. Беше много любопитен как ли ще го посрещне красивата черкеска. Когато влезе, завари чита да лежи на дивана, а лампата заливаше с нагата и смека, нежна светлина. Дръпна рязко вратата след себе си и тикна резето. После я заразглежда, облегнат на стената, без дума да обели. За кума имаше право. Той я бе видял, наистина, при търговеца, но само за един кратък миг. А сега тя бе много по-изискано, в по-добра светлина облечена, отколкото през деня. В тази минута той твърдо реши да я избере за любимката си на харема. Читая подхвана тихо. Тя остана да си лежи безметежно, обръщайки само леко глава към него. Казвам ти добре дошла. Продължи. И аз на теб. Наистина? Не бива ли? Та нали си господарят на къщата? Само, че аз желая да ме приветстваш не като повелител, а като мъж, когато обичаш. Аз не те обичам, но ще ме обикнеш. Ще заповядам на всичките си слуги да гледат на теб като на повелителката на тази къща. Всяко твое желание ще бъде изпълнявано. Ела, дай ми ръката си. Беше се настанил до нея и поиска да улови ръката й. Тя отскочи като пружина и се дръпна в края на дивана. Как? Бягаш от мен? Попита той малко изненадан. Защо? Ти искаш любов, а аз я нямам. Тя ще си дойде от само себе си. Към теб? Никога. А известно ли ти е, че съм те купил и че си моя собственост? Платил съм за теб, следователно ще ми се подчиняваш. Говореше спокойно, защото маниерат и начинът по който го отхвърляше, го забавляваше. Съпротивата на това красиво детско същество му харесваше. Лъжеш се фактът, че си платил пари за мен, далеч още не предполага, че ти принадлежа. Султанът е забранил робството. Аз съм свободна. Малка глупачка. Чух, че си говорила с закума. Тези думи са съвсем същите, които знам и от нейната уста. Не се оставяй да те подлъгва. Аз си желаях щастието, ала тя не беше достатъчно умна да го приеме. Сега нека си остане Рубиня и да прислужва на тази, която ще дарявам с моята нежност. Сърцето ми сега принадлежи на теб. Искаш ли да бъдеш моя султанка? Не, не си прави майтап. Не си правя майтап. Казвам ти откровено какво мисля. Той сбърчи сега лице и се покашля нетърпеливо. Казвам да се надявам, че до сега говореше само на шега. Ела тук, протегна ръце към нея. Тя скочи от дивана и избяга до да отсрещната стена. По-добре да умра, каза решително. Да не си чел дисана. Ти ми принадлежиш и си длъжна да ми се покоряваш. Ела сам тук до мене. Тя остана дръско на мястото си. Има ми правото и силата да те накажа за непослушание. Бих могъл да те довлека тук, ала това е в разрез с моето достоинство. За да те заставя да се покоряваш, си имам своите слуги. Това, което сега отхвърляш, ще си го просиш после от мен. Аз ти предлагам, значи, моята любов. Ти ще бъдеш моята кадан, майката на моите синове. Ще властваш над мен и аз не искам да бъда нищо друго, освен твоят главен слуга но в замяна искам любовта ти. Казвам ти още един път. Ела, бъди моята султанка. Никога. Избери си някоя друга. Отказваш да ме приемеш. Добре, по-късно ще считаш за най-голяма милост, ако ти позволя да ме дариш с ласките си. Ибрахим отвори вратата и даде знак на пазача, очакващ отвън заповедите му да влезе. Отведи тая рубиня долу до пейката за пердах и шибни по пет пъти всяко от голите и ходила. Татабаните й да цъфнат. Дебелият разтегна физиономия в широко ухилване и пристъпи към чита. Ела, поиска да я улови, ала тя се изплъзна въгъла. Последва е и там, но отскочи обратно до вратата с висок крясък. Какво има, келеш? Попита Ибрахим Ядосано. Камата е у нея, изграчи черният. Едва сега господарят му съгледа опасното оръжие в ръката на момичето. Чумата да те тръшне, пазливецо, изфуча той. Вземи оръжието, бърже. Ай, вай, ще ме наръга куче, ще се подчиниш ли? Протегна властно ръка. Черният призова целия си кораж и приближи отново до чита. Вече посягаше към нея. Тогава ръката из камата се вдигна и в миг той офейка ужасено пак при вратата. Опитай сам, господарю. Хубаво, сам ще я разоръжа, ама после ще ти забия камата в месищата, мискин. Ибрахим тръгна с малки крачки към чита. Считаше за невъзможно, че би посегнала да намушка и него. Давай тук камата, повели. Такава играчка не е за теб. Същевременно опита да й хване ръката. Последва светкавично движение от нейна страна и в следващия миг Ибрахим бе едва намери време да отскочи назад. Камата бе срязала ръкава му. Съвсем мъничко, понататък и щеше да е труп. Змия, процеди той. Искаш да убиеш господаря си, а ще има да се каеш за това. Като не можем да те приближим, ще те заключим, додето гладът зарафа тялото ти, а жаждата съсипе душата ти. Тогава на драго сърце ще се подчиняваш само и само да съхраниш живота си. До сушт, като при мен, прозвуча внезапно от страни, където за кома се появи сега от отворилата се врата към съседната стая. Заключете ни, де, тогава ще имаме удоволствието да не те виждаме повече. Ти си сестрата на шейтана. Изкряска беят в бесен. Да, и тази сестра на шейтана умее да отваря отвътре заключени врати. Напразно си се охарчил за чита, Ибрахим. Аз сключих съюз с нея. Тя е моя сестра и следователно никога няма да може да ти стане жена. Ах, ще се покорите вие двете и още, как? Имам достатъчно средства да ви принудя. Ама сега това куче трябва да си получи наказанието. Марш! Ще те науча аз как да съблюдаваш за в бъдеще по-добре заповедите ми. С тези думи Ибрахим блъсна негара пред себе си, за да нареди да го угостят с полагащата му се бастонада. Само късо време след това и всички помещения на къщата се понесе ревът на налагания. Седма глава. Първата следа. След като си закупиха туалет от чершията за дрехи, Паул Норман, Херман Валерт и сър Дейвид Линси се отправиха към парната яхта, където вечеряха заедно. После се преоблякоха и тръгнаха на път. Когато оставиха зад себе си Хаскьой, откъдето пътят водеше за Пири Паша, градските улици престанаха и те можеха да угасят фенерите, които според местните порядки трябваше да носят със себе си изграда. Прибраха ги. По-късно стигнаха до рекичката, описана от довереника на закума, и я последваха нагоре до сливането на двата ръкава. Тъмно беше наистина, ала все пак се виждаше на няколко крачки разстояние. Край тях течеше водата, отвъд която се издигаше зидът. Но колко бе широка в действителност рекичката, не можеше ясно да се различи. Да да носех чедъра си, обади се линцей. Щях да се умея да премеря ширината и дълбочината. Ще взема да огледам по-внимателно. Уел, well, той приближи непосредствено до водата и клекна. После се протегна възможно по-напред и се помъчи да различи от срещния бряг. Е, попита Паул Норман. Дълбоко е, осведоми англичанинът. Много дълбоко. По какво съдите? Държа ръката си във водата и чувствам, че е много спокойна и тече без плискане на вълни. Следователно, трябва да е дълбоко. А колко широко? Хеме! Твърде тъмно е, за да се установи. Приблизително. Уел. Well, ще трябва да се наведа още малко напред. Стига само равновесие. Байове! Веднага след това се чу порядъчно цопване и добрият сър Дейвид изчезна от Божия свят. Той падна вътре, извика Херман Валерт изумено. Дълбоко е и може да се удави. Смъквай тогава дрехите. Трябва да му помогнем. Чуй! Точно пред тях се разнасяше някакво плацикане. Това вие ли сте, сър Дейвид? Попита Паул Норман. Прахтене и похтене в отговор. Сър, чувате ли ни? Yes, изгъргори се. Наранихте ли се? Ноу. No. Обаче сега знам колко е дълбоко. Е, стига ми точно до брадичката. Yes. И колко широко. Над 3 метра. Има ли отсреща земя за стъпване? Ноу. No. Само вода. Значи зидът се издига направо от водата. Yes. Крайно неприятно. Слушайте, излизайте бързо, там идва някой. Че защо да излизам, тук все пак не бива да ви видят. Yeah. Well, оставам си във водата. Тук е най-сигурно. Тук няма кой да ме търси. Само да не хукнете много надалеч. Двамата изчезнаха, а сър Дейвид се спотъй. Стъпките приближиха и пешеходецът вече се канеше да отмине, когато линси, чиято глава се намираше на равнището на земята, позна за своя радост младия прислужник, който след обеда бе предупредил Херман Валерт. Пет, обади се Дейвид Линцей. Младият човек се наведе и видя подаващата се от водата глава. Машалах, Човек, кой си ти и какви ги вършиш там вътре? Фу, как вони тук на тиня. Отвратително. Не мога да си извадя краката. Кой си ти, искам да знам. Единият говореше на английски, другият пък на турски, та за това и не се разбираха. По едно време Линсей измъкна с последно усилие крака от тинята и се изкачи на брега. Не знам какво говориш, малкия. Пет. Хей. Норман. Валерт. Извика двете имена предпазливо, с приглушен тон. Двамата приятели се бяха отдалечили до някъде и залегнали на земята. «Вие ли викате Сър Дейвид?» – попита Паул Норман. «Кой е там?» – малкият, храбър юначага, който днес преговаряше с нас. «А, ти ли си бил?» – са и то бади се Херман Валерт зарадван. «Това е добре?» – говори ли с нея? «Да, какво каза тя?» «Трябва да дойдеш утре в полунощ, но сам. Хубаво. И къде?» «Тук, в този ъгъл на градината. Как ще стигнеш там вътре?» предоставяме наистина на твоята находчивост. Ще дойда, та да ако ще и през довара да мина. И се пази от дервише. Той те наблюдава, самият го видях. Знам вече, имаш ли още нещо да кажеш? Не, вече твърде много време изгубих. Господарят чака. Кого? Теп. Да, и магарето, което трябва да отида да докарам от близкия Мегдан. Я гледай, Ибрахим тук в къщата ли е? Да, иска да се върне в палата си. Изпратиме да му доведа животното и магаретаря. И тъй, утре вечер, ела. Аз ще вардя да не те открият. И бързо се отдалечи към града. Дяволски турски, рече англичанинът. Какво каза момъкът? Херман Валерт му преведе разговора. Великолепно, направо великолепно, извика Линсей радостно възбуден. Най-сетне стана работата. Само приказките за сега. Още не знам дали от това ще излезе някакво отвличане. Че какво иначе? Да изчакаме. Нямам никаква охота да чакам. Значи искате да си заминете по-рано. Имам предвид нещо друго. Нека направим така. Идваме заедно. Вие влизате. Ние оставаме отвън, пак после ще си проличи какво трябва да се прави. Уел, well, добре добре е от мен да мине. Но как да вляза вътре? Да, там е белята. Една стълба май ще е най-доброто. Без съмнение, но прекалено бие на очи. Бие на очи. Защо? Който си проточи твърде надалечно са, ще го цапнем по него и... Хеван звезда, имам една идея. Звезда Хеванс. Англ. Небеса. Бележка на преводача. Можем ли да я узнаем? Я ме помиришете. Благодаря. Не съм любител на подобни аромати. Аз също, ама трябва да се примиря все пак с цъмбурването си. Сега ще доведат магарето за пашата. Значи той после ще мине с него от тук. Какво ще речете, ако намажем и него стая помада? Штура идея, засмя се Херман. Няма да му навреди. Днес ви постави такъв долен капан. Проклет негодник, нещата биха могли да станат неприятни за нас. По кой начин? Само ще му обърнем внимание върху себе си. Глупости. Та нали носим други дрехи? Няма да може да ни познае. Паул, какво ще кажеш по въпроса? Че от вашите щуроти и на мен ми хрумна една идея. Какво би било, ако се здобием тук с ключа за портата? И как може да стане тая работа? Вероятно няма да е чак толкова трудно. Тук няма вратари, които да се грижат за отварянето на портата. Тук на къра, където рядко някой ще похлопа. Те са излишни. Ибрахим сигурно влиза и излиза в различни часове. Също и нощем. Предполага се следователно, че има ключ в себе си. Това е възможно. Да не би да искаш да кажеш да му го задигнем. Разбира се, ще си поиграем малко на Риналдо Риналдини. Навярно, никой освен Магаретария няма да има при него. А с тия двамата би трябвало да се справим. При всички случаи, не намерим ли ключ, поне страх ще всеем на мерския тип. Но сега е лата на страни, за да не ни видят. Струва ми се, че чувам стъпки. След минута, две мина довереникът на закума с едно магаретарче и животното му. «Как се казва негодяй на турски?» попита англичанинът, когато стъпките отзвучаха. Чапкан, а безнравствен тип. Оварда, хубаво. Благодаря. Сега може да идва. Не бяха заставени дълго да чакат и отново чуха ударите от копитата на магарето. Младежът подтичваше отпред с един окачен на прът фенер в ръката. Отзад ситнеше магарето, което бе толкова дребно, че краката на Ибрахим почти докосваха земята. Беят се намираше в ужасно настроение. Днес бе имал кръг ден и с един път без стреснат в мрачните си размишления, точно до него от невиделица, като израснала от земята, се появи една фигура и му изрева в ухото. Чапкан, оварда! После почувства две ръце около гърлото си. Поиска да нададе вик за помощ, ала само се умя да изхърка и скоро изгуби съзнание. Когато магаретарчето чу вика на линци, и се обърна помисли, че се касае за разбойническо нападение. Улови поводите на магарето. Останало без ездач от вмешателството на линци. Метна се на седлото и препусна, без и един звук да даде да се чуе. От оня се отървахме. Ухили се сър Дейвид. Сега той е тук. Мисля, че е изгубил малко съзнание. Не говорете, прошепна му Паул Норман. Ако още чува, ще разбере от английския ви кои сме. Той е в несвяст. Обади се Херман Валерт да му претърсим джобовете, скоро намериха в сетрето един тежък ключ. Ето го, зарадва се Валерт. Сега да се махаме. Стой не толкова бързо, възрази Норман. Ако му липсва само ключът, той ще се усети, че точно на него е било хвърлено око. Трябва да му вземем всичко. Най-добре цялото се тре заедно с часовника и всичко останало, та да, да помисли, че са го ограбили хайдуци и ключът е задигнат по край другото. Съветът намери одобрението на останалите. Дали сега малко да не го топнем? А? Попита англичанинът, когато бяха прибрали всичко. Не, нека не си пилеем времето. Освен това, биха могли да минат от тук непознати и да ни объркат плана. Жалко, много жалко. От сърце бих се радвал. Е, да изчезваме тогава. След малко повече от половин час отново се намираха на яхтата и смениха дрехите си. Неволната баня нищо не бе навредила на англичанина тъй като нощта бе много приятна и топла. Когато огледаха отблизо грабежа си, видяха, че часовникът беше много скъпа вещ, инкрустирана с скъпоценни камъни. Отвориха капака. В същия миг Херман Валерт изпусна силен крясък, дръпна часовника към себе си и се вторачи във вътрешната страна на капака. Очите му като че се канеха да изкочат от орбитите. «Мили Боже, какво виждам?» – провикна се той. «Какво има?» – попита Линсей. При звука на гласа му Херман се досети, че с възгласа си се бе издал. Милорд, каза, овладявайки вълнението си. Дължави едно обяснение. Сър Дейвид Линци погледна очудено немеца, който бе станал съвсем блед. Обяснение. Как тъй? Не ви разбирам. Веднага ще ви стане ясно. Той откопча от врата си един златен медальон. Отвори го и го подаде на Линцей. Познавате ли този портрет? Англичанинът взе медальона и хвърли един поглед на миниатюрата, изпълнена върху слонова кост. В следващия миг, като че го скова някакво вцепенение. Очите му бяха широко отворени, а от слисване устата се превърна в такава зееща паст, че пребледнелият нос сведе огрижено върха си, сякаш искаше да види по кой начин би могъл да отстрани пакоста. уста. Най-сетне вцепенението се отдръпна от чертите му. Ани! Ани Линцей! Моята сестра! И ес! Остата се затвори полека, а носът побърза да се върне доволен в прежното си положение. Как? Как се добрахте до този портрет? Тази жена е моята майка, поясни Херман Валерт с треперещ глас. Вашата, вашата майка. Тогава? Ама тогава вие сте един, един Адлерхорст. Вие го казахте. Бруно фон Адлерхорст беше мой баща, а вашата сестра е моя майка. Адлерхорст, баща, майка. Сестра, човече. Момко, скъпи приятелю. Та тогава аз съм ви безспорен, Войчо. Друго я, че май няма как да бъде. Екселън звезда, сър, Искам да кажа. Уел, well, май бой, звезда-звезда, отлично приключение. Индиит. Трябва да те притисна до сърцето си. Ол райт, ес. Звезда екселент. Англ, чудесно, прекрасно. Бележка на преводача. Звезда-звезда, уел, май бой. Англ, добре, момчето ми. Бележка на преводача. Той обви като някой полип дългите си ръце около него. Пресова го няколко пъти и го разцелува после по страните, с което се умя да се справи единствено след като носът му направи решителен завой в страни. Мистер Валерт, сър, момко, направо съм извън себе си от радост. Защо не ми го каза веднага? Нямаше подходяща възможност, засмя се Херман, комуто дълбоката радост, на иначе толкова студения англичанин се отрази благотворно. Уел, сега ми кажете и другото си име. Херман. Херман фон Адлерхурст значи. Уел, и къде са твоите? В Германия ми казаха, изчезнали били безследно. Баща ми е мъртъв. А къде се намират майка ми? Сестра ми и двамата ми братя не знам. Прекъсна го удивеният вик на Паул Норман. Той познаваше наистина историята на своя приятел, ала още не му се бе случвало да види медальона. При бурното си приветствие на племенника линцей, беше оставил на страни висулката и Паул Норман я взе, за да я разгледа на свой ред. Тогава му се изплъзна смаяният възглас. Херман погледна очудено приятеля си, който бе зяпнал миниатюрата, загубил и ума, и дума какво ти е всъщност? Чита. Това е чита. Съвсем точно до последния штрих. Твоята възлюбена. Да, заблуждаваш се. Подобна прилика би била все пак нещо твърде странно. Не се заблуждавам, Херман. Аз съм художник и умея добре да отделям в една картина същественото от несъщественото. С най-голяма точност това са същите рязко изразени линии, същата коса и същите очи. Херман Валерт Адлерхорст и сър Дейвид Линцей се спогледаха безмълвно. Предположението, което се породи в тях, бе все пак твърде авантюристично. Ами, глупости, каза накрая Херман. Съдейки от думите ти, вече си мислех, че съм намерил сестра си. Но ако нямам никакво друго доказателство, освен голата прилика, то лека полека ще събера, ако търся една дозина сестри. Ей не отсъждай и прибързано. В цялата тая работа има един пункт, който ме кара да се замисля. Чита не познава своите родители. Това действително е фрапиращо, но при тези условия не е кой знае каква рядкост. Вярно, моята малка сестра Лиза беше на времето едва на годинка и естествено също така малко като твоята красавица ще може да си спомни родителите. Колко годишна е всъщност Чита? 17. Чудно. Лиза сега би трябвало да бъде точно на такава възраст. Паул? Паул, ако все пак нещо от твоята догадка. Нонсенс. Намеси се линсей. Толкова далеч още не сме стигнали. И разправи по-напред, как стана така, че да не знаеш нищо за близките си. Това е една много трагична история. Тя ме направи това, което съм сега. Един ненамиращ покой скитник, поставил си като жизнена задача да търси изчезналите членове от семейството. Много добре! Отлично! Ще помогна, заедно ще търсим. Уел! Well, баща ми, както си спомняш, беше консул в Аден. Освен мен, родителите ми имаха още двама сина. Аз бях най-големият и една дъщеричка, която беше поверена на една дойка. Колко беше голям, когато изгуби близките си? На 8 години. Баща ми минаваше за много богат мъж, който можеше да бъде доволен от съдбата си. Той обаче копнееше по родината си. Освен това искаше ние децата му да получим добро възпитание, а за тая цел Аден не бе подходящото място. Ето защо той реши да се завърне с семейството си в Германия. Уел, well, осъществи ли намерението си? Да, но това бе нашата гибел. Качихме се на един самбук и направихме едно чудесно плаване по Черно море. Още си спомням някои думи на татко, защото той най-често се занимаваше с мен, най-голямото му дете. Показваше ми и обясняваше всичко, което заслужаваше внимание. Един ден забелязах в държането му известна тревога. Когато го попитах, отговори, че наближаваме район, който арабските курсари често правили несигурен. Носът на Дейвид Линцей отново се раздвижи, Сякаш вземаше персонално участие в разказа. Известно ми е това местенце. Трябва да е било на ширината на раз Хатиба. Да, може да е така. Татко каза някакво име, което звучеше подобно. Чувал ли си някога за джехийните? Yes. Моят най-добър приятел е преживял при тях едно опасно приключение. Кара Бен немзи. Yes. Звезда. Звезда Карл май през пустинята. банемист. мист. Е, оказа се, че опасенията на баща ми не са били безпочвени. На другия ден бяхме нападнати от един въоръжен съд. Нашата базлива команда тутък си смъкна платното и се предаде. Диви фигури се изсипаха на борда и се юрнаха към нас. Татко, който започна да се отбранява, бе убит пред очите ми. Майка и ни, ние децата бяхме затворени. Споменът за това ужасно преживяване разрушило живота му, завладя разказвача. Той сложи ръка пред очите, за да прикрие напиращите сълзи. Приятелите мълчаха. После Херман поднови разказа си. Ала, най-ужасното предстоеше те първа. Турският екипаж, който бе едно безволево уръдие в ръцете на морските разбойници, трябваше да обърне и да се насочи към Суакин на африканския бряг. Никога няма да забравя името. Знаете, че това селище от дълго време е прочут пазар за роби. Едва бяхме пристанали и ни повлякоха към пазара, за да ни изложат за продан. Да, изложени за продан. Това е правилният израз бяхме оглеждани и опипвани от купувачите като някаква стока. Тогава бях още твърде малък, за да преценя изцяло ужасния развой на нещата. Едва много по-късно ясно осъзнах какво трябва да е ставало в сърцето на майка, когато е гледала как откъсват от нея и отвеждат едно подир друго децата й. Херман отново замълча, овладян от възбуда. Линци кривеше невероятни гримаси, за да прикрие вълнението си, а Паул Норман избърса очи. Той отдавна знаеше историята, Ала, неговото живо въображение му представяше някогашните събития с такава осезаема яснота пред очите, че тя отново го разтърси. На мен първи дойде редът и днес виждам сломения поглед, с който майка се раздели с мен. Бях така изтощен от плач, че понасях безразлично всички сетнешни събития. Но трябва да кажа, че имах късмет, ако изобщо може да се говори за късмет при моето положение. Попаднах в ръцете на един богат турски търговец от Хартум, който беше мил и любезен към мен и това не ми даваше да чувствам, че в крайна сметка не съм нищо повече от един. Роб, позволете да прескоча следващите години. Въпреки доброто отнасяне, те бяха изпълнени с мъка и никога не забравях последния поглед на майка. И в сънищата ме преследваше горещият копнеж по нея, и все по-твърда ставаше волята ми да търся изгубените веднага, щом съзрея достатъчно за тази цел. Отдаде ми се възможност да бъда полезен на моя господар, и да му свърша няколко услуги, които той сметна за толкова големи, че ми дари свободата. Сър Дейвид бе обладан от могъщо вълнение. Клетото момче каза със своеобразно гримасничене. Колко годишен беше тогава? 20. Нечувано. Невероятно. Човек от кръвталин се и дози на години роб. Клетият младеж. Клетата сестра. И yes. ес. Според европейските схващания не бях придобило нова, което хората наричат образование. Но арабския и турския владеех напълно, писмено и говоримо. Освен това като слуга, а по-късно и като заместник на господаря, си бях имал много работа с немци, французи и англичани. Общуването с съотечествениците ме предпази от забрава на матерния език, а френския и английски освоих с лекота. Ето как можех да пристъпя с добри надежди към своята жизнена задача. Няма значение как стана, но заради езиковата си многостранност получих назначение в немската тайна разузнавателна служба. Очудваш ли се, Паул? Не си го подозирал, нали? Смяташе ме за беден учен, който обхожда чужбината с студийни цели. Но аз не съм толкова без средства, както си мислиш, и както по известни причини се представях и аз самият. За моите цели беше по-добре и внушаваше по-малко подозрение, ако минавах за беден. Но аз разполагах с достатъчно средства. И ти ще се очудиш, ако ти кажа кои в Стамбул се числят към моите познати. Така че прости ми за моята привидна липса на откровеност. Виждаш, че съм имал своите важни причини. Как бих могъл да ти отправя упрек, скъпи Херман? А майката, братята и сестрата? Намеси се Дейвид Линси. Узнали ли си вече нещо за тях? Ни най-малкото. Трябва да призная, че постъпих в тайната разузнавателна служба, защото тази професия ме води надалеч и с мухамеданските страни. Надявах се при тези пътувания да се натъкне на някоя следа от близките. Но до сега всичко беше напразно. Едва днес. Той беше прекъснат. Напоследък Линци се бе държал доста особено. Въртеше се на мястото си, правеше най-причудливи гримаси и въобще се държеше така, сякаш не можеше да дочака кога ще вземе и той думата. Сега пресече словоизлиянията на Херман. Хейк, дай, в такъв случай аз знам повече от теб. Не само следа, Ами цял целеничък Адлер Хорст, даже имам факт. И yes. ес. Херман го погледна същисано. Не те разбирам. От удоволствие тънката остана линца и се разтегна от едната ушна висулка до другата. Винаги казвам това, което мисля. И yes. ес. Открил си някой Адлер Хорст? И yes. Си реч някой от братята ми? И yes. ес. И кой пък? Мартин или Готфрид? Мартин. Къде? Къде? В Америка. В Америка. Невъзможно. Защо невъзможно? Не се шегувам. Дейвид Линцей съм. ес. Yes. Не е трудно да си представи човек, в каква възбуда изпадна Херман от това известие. Думите следваха една след друга и скоро той бе научил всичко, което Линцей знаеше. Както вече бе споменато, Херман бил първият член от семейството, за когото се намерил купувач. Какво бе станало с майката, братята и сестрата, той не знаеше. Сега научи по Мартин, който по това време броял пет години, останал последен. Колкото и малък да бил, все пак живо впечатил в памета си ужасното събитие. След Херман била продадена дойката, после дошъл наред 6 годишния Готфрид и след това майката с малката Лиза. Накрая останал непродаден само малкият Мартин. Но колкото и да се стараял сегашният му господар, така и не намерил купувач за слабичкото дете. Нищо друго не оставало на роботърговеца освен да опита да го пласира на някой друг пазар за роби. Малкият Мартин бил качен на един кораб и отплавали. Накъде по-късно не можел да каже. Но в открито море робският кораб бил спрян от един европейски параход и претърсен. Всички пленници получили свободата си. Към малкото момче изпитал съчувствие един богат американски плантатор, който измолил да го вземе със себе си и да се грижи за него. Да, сторил и нещо повече направил щателна проверка в Германия за евентуално живи роднини на детето. Така узнал, че съществувал само един сродник, братът на Ана фон Адлер -Хорст, който обаче живеел в Англия. Дейвид Линцей веднага проявил готовност да се заеме с сирачето, а лаплантаторът междувременно бил обикнал Мартин и отказал да го даде. Линцей се примирил толкова повече, че малкият се бил привързал към своя настойник и бил добре настанен при него. Независимо от това, той не пропускал от време на време да се осведомява за своя племенник. Ето как сега сър Дейвид бе в състояние да информира Херман, че брат му живее като управител на плантацията на своя настойник. Чувствал се добре. Само едно хвърляло сянка върху неговия живот, неизвестната съдба на неговата фамилия. Уел заключи линци изложението си. В крайна сметка аз тръгнах да издирвам близките му. И така стана, че се препънах тук във втория ми племенник, а може би и дори в племеницата. Ще открия също и майката, и другият ти брат. Дребна работа за Дейвид Линцей. Ес. Yes. Херман Валерт Адлерхорст и Паул Норман и слушаха напрегнато с затаен дъх неговия разказ. Херман бе така разтърсен, че дълго време не намери дума за отговор. Сърцето му бе преизпълнено. Най-сетне дойде на себе си. Днес е най-прекрасният ден от моя живот, каза той на Дейвид Линцей. Да даде Бог твоите изпълнени супования надежди, да не те разочароват, и аз да се събера някой ден с близките си. Със своята радостна вест ти постави началото, а аз съвсем неочаквано се натъкнах на една странна следа. Как? Какво? Следа? Попита англичанинът. Кога? Къде? Я погледни този часовник. С тези думи той подаде на линци и часовника, който по време на целия разказ не бе изпускал от ръка. Хеванс! Та това е гербът на Адлерхорст. А под него тук ясно се вижда името Бруно фон Адлерхорст. Какво означава това? Паул Норман също посегна към часовника и го разгледа внимателно. Това означава, отвърна Херман, че мъжът, от когото взехме часовника, трябва да знае и ще ни каже откъде го има. Ес. Yes. Още от резаран ще навестя човека. Да не би да се каниш да му кажеш, че сме му свили часовника. Дамт, прав си, но какво да правим в такъв случай? Ще трябва да обмислим. Не бива да предприемаме нищо, преди да сме го обсъдили най-подробно помежду си. Уел, well, да останем за сега още при твоето семейство. Имаше ли баща ти врагове? По това време бях твърде малък, за да мога да отговоря със сигурност на този въпрос. Знам само, че един турчин посещаваше много често нашето семейство. Това общуване внезапно намери края си. Изглежда татко е имал някакво спречкване с него. Аха! Как се казваше турчинът? Вече не си спомням. Жалко. На мнение съм, че твоята фамилия е станала жертва на някакво отмъщение. За това вече съм мислил и аз. Трели, ли? Защо? Имахме един лакей, французин, на име Флоран. Той винаги се държеше много мило с нас децата, ала въпреки това аз не можех да го понасям. Той също беше при нас, когато ни нападнаха джехейните. От онзи миг повече не съм го виждал. Може би е бил убит, не, съвсем определено знам, че не беше нито сред мъртвите, нито сред пленниците. Къде се бе дянал? На първо време този факт въобще не ми направи впечатление. Но по-късно, като мъж, ме обезпокои. И какво си помисли? Флоран не бе в добри отношения с майка. На времето не бях обръщал внимание на това, ала по-късно грижливо го обмислих. Майка беше винаги радостна, когато Флоран напускаше стаята, докато в негово присъствие всеки път бе мълчалива и сдържана. Интересно. Странно. Как си го обясняваш? Мисля, че Флоран е престъпил границите, делящи го от господарите, и е бил скастрен от майка ми. Възможно. Така кажи речи, мисля и аз. И къде ще е отишъл Флоран при нападението на джехейните? Той с един път изчезна като издухан. Дали не е играл някоя предателска игра? Възможно. Но как би могъл да встъпи в съюз с разбойниците? Това наистина и аз не знам. Дали в играта не е имал пръсти Турчинът, за когото преди малко разправи? Херман свира мене. Не мога да кажа. Тогава бях твърде малък. Но още нещо трябва да спомена. Когато излязохме днес от къщи, лицето на Дървише прикова вниманието ми. Точно така би трябвало да изглежда днес, или поне много да му прилича оня е Флоран. Сигурно ще е само случайност. Естествено. Но защо той обесник ще ни посвещава така упорито вниманието си? Не знам, Дейвид Линцей съм. Какво ми влиза в работата тоя турски просек? И yes. ес. Да оставим миналото и да се позанимаем по-добре с настоящето. Отклони посоката на разговора Норман. Я нека видим по-добре какво съдържа кесията, която отмъкнахме на Ибрахим. Преброиха съдържанието. Възлизаше на няколко стотин пястера. Не съм и мислял, че някога бих могъл да стана пладнешки разбойник. Ухили се Линсей. Но от първия си успех съм много доволен. Жалко, че тоя начин на изкарване на насъщния обикновено завършва с бесилото. А ето и ключа. Юначага който. Байове, ама че сме загубени. Защо попита Херман? Дали това всъщност е истинският ключ? Да се надяваме? Да се надяваме, това не може да ме задоволи. Та нали имахме възможност там на къра да го пробваме дали отключва? Това е вярно. А ние хич не се изсетихме. Невермайнд. Не вреди. Трябва само да наваксаме пропуснатото. Как? Да излизаме още един път от града. Ес. Yes. Веднага ще отърча до там. Не, скъпи Вуйчо. Остани си от почини за утре. Ние двамата ще я направим тая разходка. Уел. Well, нямам нищо против. Впрочем, изобщо не мога да изразя колко благотворно ми подейства това твое обращение, скъпи войчо. Така ми е приятно, като че някой ме е дарил с 100 000 фунта. Иес. Yes. Сега се посъветваха сериозно относно следващите стъпки. После определиха за сборен пункт едно кафене в Стария Стамбул и се разделиха. Пауло и Херман се запътиха още веднъж към намиращия се извън града Калиджеогло. Звезда, звезда, звезда. На следващото утро приятелите станаха доста рано. Херман се прехвърли с един крик отвъд в Стария Стамбул. Там направи една разходка до света София и по дългия прав път надолу, който води до Бахче Капаса на брега. По този път си купи сутрешния брой на Басирет и откри разбойническото нападение над Ибрахим, бе и вече публикувано с преувеличение и разкрасявание. Беше поместена дори награда за извършителя. И което бе най-поразително. Часовникът бе описан и даже гербът бе споменат. Стигнал до брега, Херман отправи поглед към кафенето, намиращо се край дълбоката бухта, край която бе разположена старата митница. Сър Дейвид Линцей беше вече там и помаха на Херман още отдалеч. Морнинг звезда, момче. Добре, че си тук най-сетне. Чувствам се като Самсон сред филистимците. Звезда Морнинг. Англ. Добро утро. Бележка на преводача. Как тъй? Защото не разбирам тоя дяволски език. Зная само две думи – Аллах и Бакшиш – повече нищо. А това все пак не е достатъчно, нали? Не виждаш ли как съм се натресал? Че как пък? Е, ами да не би да съм пил нещо, а... Той посочи кръглия камък, служещ за маса, пред който бе седнал на друг по-нисък. Чашата беше празна. Не си ли поръча нещо? Йес. Yes. Десет хиляди пъти изрекох думата кафе, ама не получих никакво. Кафе не е на арабски или турски, а на френски. Трябва да кажеш кахве. Кахве значи... Много добре. А как се казва чаша? Филджан. А една? Числото едно се казва бир. Много добре. Значи бирфилджанка хве? Да или пък само бирка Отлично. Но бих желал още да науче. Типовете, които седят тук наоколо, получиха и кафе, и лули. Изревах аз думата табак, ама никой не поиска да ме разбере. Дяволът да ги отнесе тия чернопомазани келнери. Yes. Тук не се казва табак, а тютюн. Тютюн. Штурава дума. Но стой. Правилно. Та аз преди я знаех. Само пак съм я забравил. И yes. На времето от моя приятел, Карабен Немзи, научих цяла камара турски и арабски думи. Ама всичко отново изфирясало. Away? well, уел, Невермайнд. И как всъщност се казва лула? Чибук. А бир означава едно, значи бир чибук тютюн. Не, употребата е другояче. Ако искаш да получиш лула табак, трябва да кажеш бир люле тютюн. Бир люле тютюн. Благодаря, момче. Сега може да се започне. Ще пиеш ли едно с мен? Да, но ме остави аз да поръчам. На драго сърце, опитай. Значи първо, бирка Ака, кава се. За Бога, та тогава ще ти доведат някое за птие. Не се казва кава се, а кахве. Дяволското. И после, бир тюле лютюн. Отново погрешно, казва се бир люле тютюн. Дали люле тютюн или тюле лютюн, все ще му е тая на тоя народ. Дяволът ще ти запомни един толкова безсмислен език. И бир тук означавало едно. Под бир звезда аз пък разбирам нещо съвсем друго и човек няма да седне да ти изпие само едно, а няколко. Май ще е най-добре да поръчаш все пак ти. Звезда има се предвид немската дума, която означава бира. Бележка на преводача. Така си и мислех, засмя се Херман. Благодарение на него получиха две чаши кафе и две прясно натъпкани лули, заедно с леещи въгленчета. Сър Дейвид запуши разположено и заоглежда пъстрата картина наоколо. Херман, напротив, размишляваше върху задачата, която си бе поставил и към чието изпълнение с откриването на часовника, като че бе приближил с една малка крачка. Поседяха така известно време в мълчание и отдадени на мислите си. Внезапно Линсей е остави лолата на страни. Как може Турчинът да е толкова тъп, каза той. Не бих го счел за възможно. Че кое пък? Там, където природата е дала всичко в изобилие, човек естествено трябва да си взема порядъчно. Тук расте табак, расте и кафе. Ама я погледни чашите им големи колкото на пръсник. А тоя чибук мога да ти го изпуша за 10 минути 20 пъти. Херман не знаеше какво да каже на този странен начин на впускане в етноложки разсъждения. Сериозно думите на Войчо си определено не взе, тъй като вече достатъчно познаваше този чудак. Накрая очите му проблеснаха дяволито. Не всякога предимството се крие в големината, каза той. Аф. В естеството на нещата. Имам предвид, че често е за предпочитане малкото количество пред голямото, дребното пред едрото. Така, например, ако човек има дупка на главата или от на. О, извинявай, не бе казано в този смисъл. Линцей махна добродушно. Погледни по-добре каква е онази лодка там. Султански кайк. Жени седят в него. 4, 6, 8. Жените на султана. Как? Че имат ли право да се разхождат? Да, заболени естествено. Хеванс! Ей, къде иначе се дяват? На различни места, в Сарая Башикташ, Долма Бахче, а и другаде. И на никому ли не се отдава възможност да ги зърне? Нито на един единствен. Прислужват им само пазачи, най-главен от които е кисла рагата. Какво значи то? Кислар означава девойка, а ага – господар. Двете думи заедно следователно означават господарят или повелителят на девойките. Бих желал да съм кисла рага. Благодаря много. Защо? Първо, той е роб. Хеме. Второ, непременно трябва да е черен. Фу. И трето, баре си страшни ядове с тези толкова много жени. Вярно, неговият пост е най-високият в сарая. Заема еднакъв ранг с великия везир. Всички дяволи, все пак не се сменям за него. Значи никой друг не вижда жените. Не, това би означавало неминуемата му смърт. Само в особени случаи е възможно някакво изключение. Кога, например? Когато някой друг владетел възнамерява да се ожени за една от дъщерите на султана, тогава на неговия пратеник евентуално ще бъде позволено да види лицето на въпросната и да говори също с нея, за да може да докладва на своя господар. Необикновена страна е тая Турция. И а да говорим по-добре за други неща, които са по-достижими от съзърцанието на една харемска красавица. С нощи отидохте ли пак с приятелят и до Калиджоглу, да, ключът стана. Уел, well, в такъв случай сражението е вече наполовина спечелено. А с нощната история вече е описана във вестника на Дълго и на Широко. Слушай, Херман прочете репортажа на Войчо си. Вие решихте ли вече нещо? Да, смятаме за най-добре да хванем бея на тясно. В изненадата най-лесно ще му бъде измъкнато нещо за близките ми. Ала минут присъствам и аз. Кога тръгваме? Още сега, ако те устройва. Много ме устройва. Платиха и станаха. Жилището на Бея, което бяха узнали от вестника, бе отдалечено само на четвърт час път. Входът на къщата беше тесен. Зад вратата бе просната една рогоска, на която седеше някакъв почернял от слънцето бабаит. Едва се гледал двамата мъже, той скочи и отказа да ги пропусне. Дур! Стой! Вътре не се влиза. Аз съм кападжията. Какво рече тоя? Е? Попита линци. Бил вратарят и не иска да ни пусне. Не иска. Сър Дейвид Линцей не е свикнал да бъде отпращан от някакъв си вратар. Разбрали май бой. Нека по-напред опитаме с добро. Успокой го Херман. Моля, каза англичанинът. Но аз я познавам тая сган или бъкшиш или песник. И Yes. Херман се обърна към кападжията, който не беше разбрал ни думица от разговора. Най-много думата бъкшиш. И все още препречваше разкрачен входа. Желаем да говорим с твоя господар Ибрахим Бей той сега не приема никого. Гледа си кефа. Елате някой друг път, само че ние трябва да говорим точно сега с него. Махни се от пътя. Кападжията не даде вид, че ще се отзове на повелята. Без да му мисли много, Херман улови човека за гърдите, отстрани го собствено ръчно от пътя си и го постави зад себе си. Достъпът бе свободен. Никой не би сметнал, че немецът ще е способен на подобна проява на сила, най-малко вратаят. Той не бе в състояние дума да обели и стоеше с широко отворена уста, гледайки слисано след двамата, които спокойно закрачиха нататък. Стигнаха в двора. Там завариха няколко черни, които при вида на англичанина нададоха високи възгласи на удивление. Подобно облечен човек те никога не бяха виждали. Къде е Ибрахим Бей? Попита Херман един от хората. Негърът посочи към едно стълбище, на чието диреци се подпираха два малени роби. Направете място, заповяда им Херман късо. Думите му нямаха никакъв резултат. Те останаха да си стоят и изинаха още по-широко муцуни. Тогава Херман ги избута в страни с едно крепко движение на лактите. През образувалата се междина, двамата посетители се изкачиха по стълбите, сподирени от гълчавата на робите, които едва сега се съвзеха от изненадата. Стълбището водеше до нещо като чердак, на който излизаха няколко врати. Една от тях. Тък му в този момент се разтвори стрясък и беят изкочи с високо проклятие да се осведоми за причината на тая дандания. Съгледа двамата и направи като прислугата си. Отвори широко уста и очи. Добро утро, поздрави Херман. Както зная, ти говориш английски. Не добре, отвърна оня същи Кой език, освен турския, владееш най-свободно? Френския. Добре, да говорим тогава на френски. Но не тук, Отведи ни, моля, в приемната. Ибрахим Бей мудно осъзнаваше, че тези двама чужденци се бяха одързостили да се вмъкнат при него без общоприетото предварително уведомяване. Като в просъница им отвори вратата и ги пропусна да влязат. Те се намериха в едно помещение, подредено с цялото му ориенталско великолепие, в което стопанинът тък му се бе отдал на насладата от сладкото бездействие кефа. Той се отпусна на една издута възглавница, ала не покани двамата да се настанят на свой ред. Възвърна си, бавно самообладанието и измери на трапниците с поглед, от който говореше нагодование и презрение, но и известна доза угриженост. Какво ли искаше от него немецът, комуто бе поставил клопка на гробището? Немецът, притежаващ една толкова поразителна прилика с мъжа, в чийто живот и семейство той бе играл съдбоносна роля. Този млад човек наистина ли бе някой от синовете на убития. И ако това бе така, с какво намерение се бе появил той тук? Някакво подозрение. Някаква следа ли го водеше насам и възнамеряваше ли да му дири сметка? Сигурно давате мило и драго да разберете какво всъщност правим при вас, поде Херман на Френски. Естествено. Е, не е нещо чак толкова важно. Само купих една вещ, която искам да ви покажа. Тази заран се натъкнах случайно на един търговец, който ми предложи за покупка някакъв часовник. Часовник? И какъв? Златен, много добра работа, инкрустиран с диаманти и украсен с герб. Бива ли да му хвърля едно око? Херман извади часовника и го поднесе пред очите на Ибрахим, така че да го разгледа, но да не може да си го вземе. Онзи, който са ви отнели ли е? За него ли пише във вестника? На първо време Ибрахим не знаеше какво да отговори. Ако младият немец беше син на убития, то щеше да познава часовника на баща си и естествено щеше да попита как е попаднал в негово притежание. От друга страна, не можеше да отрече, че е негова собственост, защото нали бе точно описан в басирет. Моят действително изглеждаше подобен на този. Отвърна по тази причина оклончиво. Само подобен, усмихна се Херман. Аз съм убеден, че е вашият, тъй като от вътрешната страна на капака носи герба и вензела на някой си Адлерхорст, точно тъй, както се съобщава в басирет. Сега всеки изход на Ибрахим бе преграден и той трябваше да вземе открито становище. Ако сахатът действително притежава тези белези, то той наистина е моята собственост. Същевременно протегна ръка да си вземе часовника, а Ла Херман го тикна спокойно в джоба си. Ваша собственост. Ще трябва първо да го докажете. Аз по-скоро мисля, че принадлежи на мен. Ибрахим смени цвета си. Значи той е млад, мъж беше все пак синът на някогашния консул. Но как се бе озовал насам? Та нали знаеше, че всички членове на фамилията Адлерхорст бяха продадени в робство? В случая имаше само един изход – да отрича всичко. Много съм очуден. Как бихте могъл да твърдите, че този сахат, който през всичките години е бил мое притежание, ви принадлежи? Защото аз съм синът на Бруно фон -Хорст. Ибрахим беше очаквал този отговор, но въпреки това се изплаши. Окопити се обаче бързо. Беше убеден, че са унищожени всички документални доказателства, с които би могла да се докаже фамилната принадлежност на тоя фон как тогава щеше да се легитимира младият немец като един Адлерхорст? Ако вие наистина сте Адлерхорст, признавам, че имате основателни претенции за притежание на сахатника. Изрече той скрепка увереност. Но, моля, покажете ми по-напред като доказателство документите си. Беше налучкал верния подход, както разбра от въпросителния поглед, който Херман хвърли на сър Дейвид. На практика, той притежаваше само документи, издадени на името Валерт. Медальонът с портрета на Анна фон Адлерхорст не можеше в юридически смисъл да бъде признат като доказателствено средство. Но в затрудненото положение Линцей умело му се притече на помощ. Да не си мислите, че той е млад мъж винаги мъкне със себе си кръщелното свидетелство и иммунизационния си картон. Аз, сър Дейвид Линцей, ви заявявам, че този мусю е мой племенник, което означава синът на моята сестра, Анна Линцей, по мъж Адлерхорст. Това достатъчно ли е? Ако не само се поразходете до британската легация. И yes. Беше казано ясно и натъртено, и Ибрахим не се осмели повече да възразява. Мога ли да попитам как е достигнал до ръцете ви този часовник? Продължи до знанието Херман. Не съм задължен да ви давам информация. Не, аз пък ще ви докажа, че сте длъжен. Членовете на моето семейство изчезнаха, станаха жертва на едно престъпление. Този часовник ми дава в ръката следа, която аз на всяка цена ще проследя. Ибрахим се надигна от мястото си. Веждите му се свиха заплашително, а очите засвяткаха. Аз съм верен последовател на пророка, а вие един Гиур, когато всъщност изобщо не би трябвало да приемам у дома си. Само една дума от моя страна и ще ви тикнат в хапсоната похитител Неден. Ибрахим смяташе, че е изиграл най-големия си кос, ала скоро бе принуден да съзнае, че ефектът не се появи. Похитител! Как тъй? Е, аз притежавам доказателство, че сте искал да подмамите на гробището моята любимка от Харема. Херман се усмихна. Вашата любимка? Вярно е, отвърна спокойно. Но не мислите ли, че за това е могло да има друга причина, а не отвличането на тази жена? Друга не зная. Но пък аз, да, аз търся близките си, които са били продадени като роби. Следата ме доведе при вас. Кой може да ми се докачи, че като чужденец съм пренебрегнал бариерите, поставени тук между общуването на мъж и жена? Сторих го само за да узная нещо за моето семейство. Изявлението беше поднесено с такава убедителна сила, че Ибрахим не намери какво да отговори. Той представа си нямаше, че Херман придаде на нещата този майсторски поврат единствено за да измъкне самия себе си от примката. Не знам нищо за вашето семейство. И никога не сте се срещал с някоя Дерхорст. В този миг, в главата на Лукавия Ибрахим проблесна една мисъл. Вярно, че веднъж срещнах един немец, който се казваше така или нещо подобно. Къде? В Монако. Аха, в свърталището на хазарта. Да, беше се увлякал в играта и изгуби всичко. Накрая заложи часовника си и аз го спечелих. Добре го намислихте, но лъжете. Това е оскърбление, кипна Ибрахим. А аз повтарям, лъжете. Когато един играч вече няма пари и залага по тая причина някакъв друг предмет, то работа е само на банката да приеме залога. Следователно, само банката може да е спечелила часовника, не обаче и вие. Аз после го откупих от нея. Преди малко го бяхте спечелил, а сега купил. Чудесен подход да си извоюва човек доверие. Аз не се оставям да ме заблудят. Впрочем мога да положа свещена клетва, че в деня на смърта на баща ми часовникът все още беше негово притежание. Приказвате каквото на вас ви отърва. Още сега ще отида при представителя на Германия и ще му се оплача каква визита прави един немец на един турски сановник. Ще го приема като така добре дошло, че дори ще помоля да ви придружа. По-добре ще е да се явим двамата едновременно, та работата да се опрости. Уел, well, и аз ще тръгна с моя племенник. Намеси се англичанинът. Може да ви хрумне също да се оплачете от мен в британската легация. Изпитвам съмнение във вашата вменяемост, и Ибрахим. Ако не беше такъв случият, друго я, че щях да разговарям с вас. Цялото ваше държане е странно в висша степен. Оскърбихте ме, посегнахте на моя слуга и аз ще ви заставя да ми дадете удовлетворение. Тъй, тъй, но до тогава нека си кажем с Богом. Виждам се принуден да оставя часовника във ваши ръце, макар да е моя собственост. А аз се виждам принуден да го взема със себе си, защото беше собственост на моя баща. Хайде, Войчо, тръгнаха. Проклет Хаирсъз, израмжа яростно в брадата си Ибрахим. Дали си има някакъв хабер от моите тайни? Че пък и баш в неговата ръка ли трябваше да падне тоя сахат? Ама че сърсемска история. Линсей слезе с Херман по стълбите. Долу в двора чернилките бяха събрали глави и като ги съгледаха, че връсто се разпиляха на всички страни. Какво ще кажеш за Бея? Попита отвън Херман. Кучето има истинска мошеническа физиономия. Мисля, че сме на вярната следа. Той е Ибрахим е престъпник. Това, което му казах, пред никой друг мисулманин, нямаше да посмея да го изрека. Трябва да не му е чиста съвестта на нехрани майкото. Ще го държа потоко, защото сигурно знае за близките ми повече, отколкото иска да признае. Трябваше да дадат път на едно малко, бляскаво шествие. Четирима носачи приближаваха с разкошна носилка, пред която подтичваха двама мъже с бели тояги в ръце. Завесите на носилката бяха дръпнати, така че не можеше да се види кой се намира вътре хората подминаха в ускорен ход. Забележителен обичай, отбеляза Линцей. Това трябва да бе някой знатен господин. Беше една от султанските носилки. Аз трябва да знам коя е нейната цел. Може би е нещо по моята специалност. Остани със здраве, Войчо. Ще се срещнем до вечера. Когато носачите стигнаха до портата на Ибрахим, спряха. Един турчин слезе и закрачи бавно с достолепна стойка към двора. Виждайки го, един от черните се хвърли смирено на земята беше го познал. О, Аллах, Великия вазир! Всички останали последваха примера му. Че той дойде по такъв небиещ на очи начин, трябваше да си има особени причини. Обикновено той е най-височайши от всички сановници, се движеше по улиците със същата пишност, като самия султан. Той сигурно бе имал намерение да не предизвиква специално внимание. Крачейки по двора, той бутна с крак един от коленичилите роби. Повелителят ти вкъщи ли си е? Да, о, господарю, че му кажи, че идвам. Робът скочи от земята и се стрелна. Везират го последва полека. Скоро след това се зададе забързан стопанинат на къщата, като се поклони толкова дълбоко, че почти докосна с лице земята. Аллах да благослови идването ти, о, велики везире, поздрави той. Дано ти даде хиляда години и щастливо сбъдване на всички желания. Води ме! Ибрахим не съпроводи високия си гост до помещението, в което преди малко бе говорил със сър Дейвид и Херман а друго – много по-скромно. Великият везир се настани на една възглавница и извади от джоба скъпоценен кихлибарен мунштук. Това бе знак, че иска да получи лула. Един роб донесе чибук и министърът завинти мунштука. Едва като тютюнат се разпали, той благоволи да погледне към Бея, който все още стоеше покорно пред него. Седни при мен и се наслади и ти на дара на Аллах. Тютюневите облачета възвисяват душата и подсилват разума. Аз имам да говоря с теб. Това бе голямо благоволение и Ибрахим побърза да се отзове на поканата. Великият везир сръбна глътка от кафето, което един коленичил роб му поднесе. Моето идване те изненада, продължи той. Никой не бива да си има хабер, че съм бил при теб и ти на никого да не го споменаваш. Заповядай, о, велики везире, и аз ще си отрежа езика от гърлото. Такова нещо няма да ти заповядам. Толкова жесток не съм към своите роби, камо ли към един верен слуга като теб. Твоят баща, мелек паша, имаше големи заслуги за добруването на Султана и ти вървиш по неговите стъпки. За теб също така ще стоят открити големи почести и слава, след като издържиш още едно изпитание. Днес съм дошъл, за да те пратя в изгнание. Ибрахим стана бял като тебешир. Господарю, не виждам никаква вина у себе си, изломоти. Аз и не казвам, че си заслужил изгнание. Отпращам те само защото вън можеш да ни окажеш по-големи услуги, отколкото тук. Но тъй като ти се радваш на благожелателството ми, искам да те питам предварително, няма ли да се побоиш от една такава жертва? Заповядай и аз ще се подчиня. Това и очаквах. Има ли някаква връзка, която да те държи здраво тук в Стамбул? Не. В такъв случай, жертвата, която искам от теб, няма да е прекалено голяма. Съзнанието, че ще изпълниш своя дълг и в замяна ще бъдеш богато възнаграден, ще облегчи раздялата ти. Преди обаче да ти кажа за какво се касае, искам да се запозная с възгледите ти. Твоята досегашна дейност ти даваше възможност да опознаеш външните ни отношения. Обичаш ли Англия? Не. Защо не? Англичанинът никога не е бил безкористен приятел. Той е умен търговец, който не познава друга цел, освен да преследва по цял свят изгодата си. Възможно е да си прав. Обичаш ли французина? Не го мразя. Той мяза на някоя встрастена в гиздене кокона, която се има за най-красивата. А немецът? Немецът е доверчив, почтен и освен това силен като мечка, когато се стигне до битка. Сега слушай. Както знаеш, преди време целият северен бряг на Африка ни принадлежеше. Сетне първо Марокко отказа да ни се подчинява. След това французите ни грабнаха Алжир, а сега са насочили зъркелите към Тунис узнах, че се водят тайни преговори с Бея на Тунис. Той желае, за да остане автономен, Италия да вземе Триполи. Са заклятничи срещу нас. Ето защо ми е необходимо да науча какви тайни спогодби се правят. Как се каниш да го научиш? Чрез теб. О, Аллах! Аз не съм всезнаещ. Не е нужно да си. Трябва само да си държиш очите и ушите отворени. Значи имаш предвид, че аз трябва да се нагърбе с тая мисия. Да, искам да те пратя в Тунис. А ти ще ми съобщаваш правдиво всичко, което узнаваш. Трудно ще е, може би, невъзможно. Никой няма да допусне един пратеник на султана да узнае нещо. Хората ще се отдръпват от мен и ще се отнасят с най-голяма предпазливост. Няма да го сторят, защото ти няма да живееш като бей, а като човек, изпаднал в немилост, който следователно има всички поводи да се гневи на султана и на мен да мъсти. Твоята мъдрост е голяма тя мисли за средства, за която аз някога не бих се сетил. Нека думата не те ядосва. Ти ще работиш като наш пионин. Това е хитрина, стара колкото историята на света. В такъв случай сигурно ще трябва да приема някакво друго име. Да, какво? Още не сме го определили. Документите ти ще гласят съобразно него. Ти няма да си бей, а само е Фенди. Защо не е по-добре нещо друго, за неячия или търговец? Един такъв не би имал достъп до бея на Тунис, а ти трябва да стигнеш в негова близост, ако искаш да постигнеш целта ни. Ефендито е чиновник или учен, който лесно може да се приближи до даден властелин. Кога трябва да отпътувам? Работата е спешна. Трябва да заминеш тайно още тази нощ. Аз ще се погрижа за подходящ кораб, който да те отведе направо в Тунис. Физиономията на Ибрахим придоби малко умислен вид. Имаше все пак някои неща, които не позволяваха да се зарадва на едно такова прибързано отпътуване. Мислите ти изглежда не са весели, отбеляза Великия везир. Сподели с мен какво тека хари. Ако е възможно, с удоволствие ще изпълня желанията ти. Господарю, аз имам харем. Харизал си сърцето си на някой от твоите рубини, та нали се знае, че притежаваш най-красивите девойки в Стамбул? Жената е създадена да радва сърцето на мъжа. Онзи, към когото си яят чифт красиви очи, изпълнява дълга си с двойно по-голямо усърдие. Прав си, за това нямам нищо против, ако пожелаеш да вземеш със себе си няколко от твоите рубини. Няма ли да направи впечатление, че един ефенди, един скромен учен или чиновник, притежава повече от една кадъна? Познавам достатъчно ефендита, които имат по няколко кадъни. Теп колко ще те придружат? Само две. Тогава не съществува никакъв риск. Та нали можеш да кажеш, че са ти сестри, или пък, че едната ти е сестра, а другата – жена. Сега отивам при султана и ще свикам министрите да се посъветваме. После ще получиш и инструкциите си. Ръката на султана ще се отвори за теб, за да не ти липсва нищо. Сега те напускам. Наложи на хората си мълчание за моето посещение. Великият везир се сбогува с благоразположена физиономия. Долу мина край робите, които се хвърлиха отново на земята, без да им обърне внимание. Носачите го чакаха. Той се качи и те го понесоха тичешком обратно към сарая. Осма глава. Разочарование. С нетърпелив купнеш очакваше Паул Норман да наближи следобедният час, когато отново щеше да има щастието да работи по портрета на любимата. И докато си припомняше вчерашното блаженство, го връхлетя и внезапен страх. Дървишът не му се харесваше. Защо този човек бе поискал точно чита да види? Той, който без друго не можеше да я купи, единственият отговор на този въпрос бе, че действаше по заръка на някой друг. И при тази мисъл на Паул Норман му се сви сърцето. Вярно, тя беше определена за султана, но нали ако някой друг платеше добре, щеше също така лесно да я получи. С тези мисли той се отправи още в предобеда. Херман беше отишъл при Линцей, към търговеца на роби Бариша. До неговата къща спря нерешително за няколко минути. Да влезе ли? Сега по това необичайно време. Няма ли да събуди подозрението на мнителния Бариша, но нещо не му даваше мира изостави всякакви колебания, закрачи по коридора и похлопа на вратата, през чието прозорче Баришев винаги се грижеше да завред дългия си нос. Той и сега се появи. Ти ли си? Учуди се старият. Влизай! После отвори и проучи младия мъж с озадачен поглед. Защо идеш за ранта след като времето ти за рисуване е след обед? Днес след обед няма да имам време, затова исках да те питам дали ще позволиш да си свърша сега работата. Аз вече нямам картината. Паул Норман имаше чувството, че е получил удар по главата. Че какво си я е направил? попита беззвучно. Продадох я. Та тя още не беше довършена. Нищо не вреди. Също така още не е платена. До този момент тя си е моя собственост и ти нямаш право да я продаваш. Не си прави, Майтап. Аз ти заръчах картината. Тя значи принадлежи на мен. Не се шегувам. Искам си картината. Трябва ли още един път да ти го казвам? Тя е продадена. Сигурно заедно с Рубинята. Да, да не си мислиш, че бих продал пишманската ти маценица без момичето. Никой не би дал и пиастър за нея. Кой я купи? Нямам право да ти кажа. Е, ще го узная при съдията. Че иди да. Никой къде и никой Молах няма да поиска от мен да му назова мъжа, който е купил Рубиня от мен. Но ще те принуди да ми назовеш мъжа, който има моя картина. Няма да ме принуди. Достатъчно е само да отрека всичко. На това отгоре после ще те накажат, защото ти, неверникът, си хвърлил подозрение върху един последовател на пророка, че престъпил по велите на Корана, като е наредил да му рисуват картина. Бъди разумен, значи. Откажи се от картината. Аз ще ти я платя. Тя не ми е запродан. Охо, цената беше вече оговорена. За готова картина, но не за недовършена. Искам си обратно картината, или настоявам да я довърша за този, комуто принадлежи. Не говори глупости. Ето ти 300 пиастъра, плащам ти, като че съм падишах. Така ли мислиш? За 300 пиастъра не бих ти я оставил. Върви при шейтана или при когото щеш, само се праждосвай от тук. Паул Норман разбра, че от бариша повече няма да узнае и се отдалечи със таен гняв. Съумя да се овладее единствено, за да не събуди о стария подозрение, по каква причина всъщност се интересува от купувача. Значи необяснимият страх, който преди той бе изпитвал – все пак не бе го измамил, чита беше продадена. Но на кого? На празно си блъскаше главата. Най-доброто беше да потърси Херман Валерт. Вкъщи трябваше доста дълго да чака приятеля, който още не се бе върнал от посещението си при Ибрахим. След обяд той най-сетне се появи. Изплаши се, като чу какво се е случило. Дълго се съвещаваха помежду си, но колкото и да умуваха, не стигнаха до резултат. За цялата тая работа не се крие никой друг, освен дервишът. Рече Херман. Но по чия поръчение е действал. Да, де, да можехме да го узнаем. Но чакай, дали е ли, негърът няма да ни издаде къде се намира чита. Аз винаги съм му плащал добре, а със сигурност може да се допусне, че срещу един добър бъкшиш, той ще издрънка тайната. Не бива да се показваш пак пред дъртия. Действително. Ще трябва значи да измислим някое средство, с което да подмамим търговеца да излезе за малко от къщи. Така става. Само се пита как да го осъществим. Нека помислим. Впрочем, има още време. Не бива веднага да се пристъпва към нещата. Би могло да обърне внимание. Предлагам да навестим вуйчути. Може би той ще знае някое средство. Не Линсей също не знаеше средство. Но за да отвлече вниманието на Паул Норман и го порасее, предложи едно пътуване за разходка и двамата се съгласиха. Да знаеше Норман, че това пътуване щеше да се проточи до късна вечер, щеше, разбира се, да откаже. Думите на Линцей, че има време да събере сведенията си, не е бе схванал в смисъл, че ще трябва да чака чак до утре. Не, още днес трябваше той да е наясно. Тя беше продадена. Значи собственост на някой друг. Какво ли не можеше да се случи до утре? По тази причина до вечерта бе обладан от тревога. Едва тръгването към харема на Ибрахим бе и го насочи към други мисли, и го откъсна от размишленията около загубата на любимата. До полунощ имаше около час и половина, когато тримата биеха път към Калиджел, глупак в вчерашните си костюми. Естествено, кумът ще бъда аз, обърна се ненадейно линци към Херман. Кумът, Уел, на сватбата. На чия сватба? Еде, еде, на твоята. Искаш да кажеш веднага да я взема? Yes. Нека почакаме. Такива работи обикновено не се развиват така бързо. Преди всичко не съм говорил с нея още и дума по въпроса. Уел, well, аз ще разменя някоя думица с нея. Херман спря, дивен. Да не би да се каниш да влезеш заедно с мен в градината. Ами вън ли трябва да остана и да пържа понички? Това не е но. Ба и ове, тук няма никакво но. Моля, сър Дейвид, влюбените не обичат да ги смущават. Намеси се Паул Норман. Ние ще оставим Херман, естествено, сам, но ще го пазим. Хубаво. Добре. Съгласен. Ама как пък ще го пазим? Да не би отвън? Не! Ще влезем с него. Уел, well, така мисля и аз. Вие сте разумен човек. Но чувам да се плиска вода, а ето го вече и високият зид. Да, това е същата вода, в която вчера се плацикахте. Да изчакаме минутка. Трябва да помислим какво ще правим, ако ни открият. Можем да се оговорим, само едно, отвърна Херман. Тъй като няма как да се прехвърлим през зида, трябва да излезем пак през портата, дори ако се наложи да си пробиваме път с сила. Няма от какво да се боим. Всеки има по два револвера, което прави 36 изстрела. С тях можем да пратим по дявола всички създания, живеещи зад стените. Най-важно е само кой да съхранява ключа. Мистър Норман рече англичанинът. Аз самият не мога, а Херман ще е така заед с спасителната операция, че не бих желал да му го поверя. Те се запромъкваха сега предпазливо край рекичката и зида, докато този сви надясно. Е Един тесен мост прехвърляше там водата. По него стигнаха до зида, представляващ основата на устройгълния триъгълник. Крачка по крачка, на пръсти се прокраднаха край него, додето стигнаха портата. Ключът наистина ставаше. Отворено е. Хайде, прошепна Паул Норман. С тези думи прекрачи пръв. Първата им работа вътре беше да заключат пак вратата. После тримата нашественици спряха за минута две да се услушат. И полах не се чувстваше, а постройката се издигаше пред тях масивна и тъмна. Сега бързо към ъгъл, шушна линцей и вече вдигаше крак да тръгне директно към целта. Ала Пал норман го дръпна за ръката. За Бога, сър на накъде така? Е, ами към ъгъл, разбира се, нали го казах. Ама не пък напряко по двора и по плочите. Не, не бива да се боим от заобикалки и трябва да се придържаме само все край зида. Тръгнаха крадешком надясно по край зида в индианска нишка и приъгала свърнаха наляво. Там растеше гъст храсталак и разнасяше ухание на жасмин и див люляк. По този начин стигнаха толкова далеч, че можеха да обгърнат с поглед задната страна на постройката. На нея се гледаха един осветен прозорец, затворен с дървена решетка. Градината обхващаше значителна площ, и мъжете трябваше да изминат в тамата едно доста голямо разстояние. Най-сетне намериха върха. Но около 20 крачки пред него, съвсем до левия зид, се извисяваше далеч над стената и пращаше клони извън нея як чинар. При предишното си посещение приятелите не бяха се натъкнали на това обстоятелство, тъй като се бяха намирали от другата страна на градината. Паул Норман спря при дървото и погледна нагоре. Хеме, той е чинар май като за наш късмет е израсъл тук. В какъв смисъл? попита Дейвид Линсей. Погледнете нагоре, де. Клоните се открояват на звездното небе. Два или три се насочват хоризонтално към зида и се прехвърлят извън него. Може ли да се катерите, сър Дейвид? Ес, yes", като катерица. Аз и приятелят ми Херман също. В случай, че ни открият, сега вече няма да е необходимо да се впускаме веднага в битка. Да не би да искате да кажете, че трябва да се скрием на това дърво. О, не! Въпреки тъмнината, там навярно биха ни забелязали. Не, в дадения случай трябва да се изтеглим на зида. Там ще можем да залегнем и останем, докато опасността отмине. Екселант! Я да взема да се покатеря. При тези думи Линцей обгърна с дългите си ръце дървото. Паул Норман обаче го издърпа назад. Моля, сър Дейвид, не бихте ли го предоставил на мен? Защо? Не знам дали се катерите добре. И аз също толкова малко знам дали вие умеете. И yes. ес. Той се засили и направи няколко мощни скока. На около 3 метра над земята обхвана ствола с ръце, уви ръка около него и тласък след тласък пое нагоре. Скоро достигна един от клоните, легна по дължина и се заизтласква към зида. Всичко ставаше така бързо и сигурно, сякаш сър Дейвид през живота си не се беше занимавал с нищо друго, освен собиране на птичи гнезда. Накрая се плъзна от клона върху зида и започна да го изследва. Отлично, прошепна Паул Норман. Той е по-ловък, отколкото го смятах за способен. Ето, че вече се връща. Англичанинът легна отново на клона, прибута се обратно до стеблото и се плъзна по него. Разкошно приключение. Не бих го дал за 100 фунта. И yes. ес. Как намирате зида? Много подходящ за нашите цели. Покрита отгоре с плочи. Над 3 фута широки, така че спокойно можем да си клечим, без да ни видят отдолу. Това е добре. Да вървим нататък. След някоя друга крачка достигнаха ъгъла. Там имаше нисък храсталак, чиито върхари не стигаха до височината на зида. От отрупани един върху друг чимове беше оформена пейка. Тримата мъже претърсиха шубрака и се убедиха, че в него няма никой. И тъй, аз ще чакам тук, каза Херман. А вие къде ще се скриете? Ще се върнем назад до толкова, колкото е безусловно необходимо, и ще залегнем в тревата край пътя, който води от сградата насам. Елате, е, сър Дейвид. Можем още малко да поседим тук, рече Дейвид Линсей. На Херман все пак е заръчено да дойде едвам в полунощ. До 12 не остава много, така че считам за най-добре, но чуйте. Те се ослушаха. От към постройката можеше да се долови някакъв шум. Спотейха се мигновено в шубрака. Стъпките приближаваха. Скоро се гледа една фигура, ала не бяха в състояние да различат чертите на лицето. Пет, обади се тя, Херман Валер Тефенди. При споменаването на това име те разбраха, че пред тях стои техният съюзник и излязоха напред. И в името на Аллах, възкликна изплашен довереникът на закума. Трима души. Нали трябваше сам да се явиш? Взех приятелите си, за да бдят над моята сигурност. Затова аз и без друго ще се погрижа. Сам човек е много по-сигурен от трима. Отпратете ги. Не става. След като са веднъж вече в градината, нека си останат. Кога ще дойде господарката? Закума ме прати да проверя дали си тук, как стигнахте в градината? През входната порта. Но не се грижи за нас, ами иди доведи за кума. Много добре ще трябва да се грижа аз за вас, защото май не всичко е наред. Господарят е тук. Ибрахим. Да, и дървишът Осман е при него. Когато той е тук, винаги има нещо, на което човек да не се радва. Пристигнаха още след обед и се държат много потайно. Нищо не можах да видя и узная, но изглежда опаковат едно друго, до сущ, като че се стягат за път. Да не би да вземат за кума със себе си. Не вярвам. На няколко пъти дебнах тайно, но не забелязах да е опаковано нещо от имуществото на жените. В кое помещение живее тя? В онова, чието прозорец можете да видите, че свети. А как ще слезе? Там отпред до зида лежи една стълба, която градинарят използва при подрязване на дърветата. Ще я облегна и за кума ще слезе по нея но ако някой случайно намине и я забележи. Аз ще стоя отпред в двора на стража и веднага ще доложа, ако има нещо необичайно. Аллах да е с вас! Той тръгна. Дейвид Линсей и Паул Норман също се отдалечиха. Последваха посипания с пясък път, който водеше от ъгъла на градината към къщата. От двете страни, с къси промеждутъци, той бе обточен с декоративни храсти. При една от тези групи Норман спря. Тук ще е най-доброто място да залегнем в тревата зад храста. Сториха го и сега имаха възможност да наблюдават точно прозореца, зад който живееше за кума. Светлината се процеждаше през малките зирки на дървената решетка. Нейният съюзник междувременно бе облегнал стълбата, качи се горе и почука тихо на решетката. Видя за кума да седи на дивана с чита. Първата дойде до прозореца. Тук ли е? Да, чака въгъла. Сигичка. Закума загаси светлината и заслиза към градината по стълбата. Слугата стоеше долу и я държеше здраво. Господарке, той не е дошъл сам, доложи. Взел е и другите двама със себе си. Каква непредпазливост? Те при него ли са? Не. Пазят по към къщата. Тогава върви в двора и си дръж очите и ушите отворени. Позволи ми предито един въпрос. О, господарке, с този франк ли ще бягаш? Но да не ме издадеш? Няма. Аллах ми е свидетел, че съм ти верен. В такъв случай ще ти кажа, че е много вероятно да тръгна с него. Ох, вземиме със себе си, господарке, такова е намерението ми. Ти ми оказа големи услуги и ето защо на драго сърце ще те взема с мен. А сега върви, не бива да губим време. Слугата се отдалечи към двора, а закума побърза към градинския ъгъл. През той време Херман седеше с трепетно очакване на пейката под храстите. Той в никой случай не подценяваше големината на рискованото начинание. Още по-голямо обаче бе щастието да знае, че любимата ще дойде при него, долови да леките изтъпки още преди да е съумял да види заболената й фигура. И ето, че тя приближи и очакваната. Той се изправи и разтвори ръце, за да я притегли към себе си. Но отново ги отпусна, чувайки нейния е любезен, ала хладен глас. Аллах те поздравява, каза тя сдържано. Поиска да говориш с мен. Ти ли си за кума, която видях вън от града в долината на сладката вода? видя само ръката ми, която ти подадох, за да ти благодаря. О, аз зърнах не само ръката ти, а и самата теб без було, когато лодуваше с дружките си зад храстите. Сърдиш ли ми се? Не би било справедливо от моя страна, защото ти рискува живота си за мен. Седни и позволи да се настъня и аз до теб. Поканата прозвуча наистина мило, а в никой случай не така, както би го рекла една жена, чието сърце чезне по любимия. Той се отпусна и тя седна до него. Възникна малка, кажи речи, неловка пауза. Защо искаше да говориш с мен? Поде тя най-сетне. Не можеш ли да се досетиш за кума? Ти си ме шпионирал и си ме видял бесия шмак. Аз съм ти харесала добре. Сега ме посещаваш, за да разказваш в твоята родина, че си сербеси толкова неотразим същевременно, да си проникнал в един харем и си покорил една от ханамите. В такъв случай мислиш погрешно, много погрешно. И кое е правилното? Че те обичам, Обичам те с цялата си душа. Така казва всеки, който иска да спечели една жена за по-приятно прекарване на времето. За по-приятно прекарване на времето. О, за кума, колко зле ме преценяваш. За мен това е свята сериозност. Знаеш ли старото предание, че при раждането на момче Аллах извиква в небесата името на момичето, което ще му принадлежи, макар то да се роди едва по-късно? Чувала съм. Това е християнска легенда. Е, когато те видях, имах усещането, че при раждането ми Аллах не е извикал никое друго име, а Твоето, че моята душа не би могла някога да се съедини с някоя друга, освен с Твоята. От този миг аз принадлежах единствено на теб и за мен бе безспорен факт, че бих рискувал живота си за теб. Ето защо бях безкрайно щастлив, когато животните ти се подплашиха и можах да те спася. Чух гласа ти, съзърцавах ръката ти, която имах право да целуна. А после после те видях отново на пазара. Не беше ли това воля на съдбата? О, Закума, моят екстаз не можеше да се измери с земните марила. Сега ще твърдиш ли все още, че съм дошъл днес при теб само за по-приятно прекарване на времето. Беше говорил с дълбока задушевност и наведено към нея лице, за да наблюдава какво впечатление ще породят думите му. Закума не беше се разбулила, тя и сега остави лицето си покрито, ала оброни глава към гърдите, сякаш заслушена в неговия глас. Наистина ли толкова ме обичаш и желаеш да стана твоя жена? Попита най-сетне с тон. Да, заклевам ти се, че сърцето ми се стреми единствено към теб. Ти си християнин, нали? Да, позволено ли един християнин да вземе за жена мухамеданка? Не. Но любовта не познава препятствия. Добре, каза рязко тя и обърна глава към него. Ако ти обещая любовта си, ти ще изоставиш ли вярата си, за да ме притежаваш и преминеш в моята. Такъв въпрос не беше очаквал. Не, отвърна колебливо. Значи не ме обичаш. О, за кума, цялото ми сърце ти принадлежи до гроб, но моето вечно блаженство. Значи си на мнение, че аз трябва да изоставя вярата си за твоя угода. Смея да се надявам. Тогава очакваш от мен по-голяма жертвоготовност, отколкото ти самият притежаваш. На мен обаче моята вяра ми е също толкова скъпа, колкото на теб твоята. Не можем ли да си принадлежим без да се отказваме от вярата си? Не, тъй като ти току, що обясни, че един християнин няма право да има за жена една привърженичка на исляма. Херман се изправи и каза печално. Когато удовлетвори желанието ми за тази среща, не мислех, че разговорът ни ще има такъв край. Ти ме притегляше към себе си с цялата си мощ. Струваше ми се, като че небесата се отварят за мен, а сега той не довърши изречението и се извърна. Принудена бях да говоря с теб по този начин. Отвърна тя и му се стори, че долавя вибриране в думите й. Ти си мъж наистина, ала още млад. Въображението те е овладяло и увлякло. Ти още не познаваш живота и мислиш, че ще се здобиеш с вечно щастие. Като се вслушаш в един сърдечен порив, породен все пак само от един миг и поради това следователно ще има и скорошен край. Той се обърна стремително към нея. Нека бъдем искрени един към друг. Приемът, който намерих при теб, не е такъв, какъвто предлага едно любещо сърце. Ти не ме обичаш, нали? Не, отговори тя тихо. Бе само една кратка дума и все пак тя съдържаше всичко, което би могло да му причини болка и страдание. Защо тогава ми позволи да дойда? Попита той горчиво. Седни по-напред спокойно и нека продължим разговора. Какво бихме могли още да обсъждаме? Каза, че не ме обичаш. Това е достатъчно. Нямам какво да търся повече тук и мога да си вървя значи искаш да изоставиш една нещастница, която желая да те помоли за съдействие, за помощ. Херман вече се бе извърнал да си тръгне, но при последните й думи отново се обърна. Помощ попита. И ти си нещастна. Безгранично. Единствено заради това ти позволих да дойдеш в градината. Понеже си във властта на тоя мерзавец Ибрахим. Да, трябва да те освободя. Да, кога? Скоро. И къде трябва да те отведа? Където искаш. Ще те последвам до всяко място, само да се махна от тук. Като каква се каниш да ме последваш, след като не ме обичаш? Разбира се, не като моя жена. Не, това е невъзможно. Но те моля да бъдеш мой приятел и да ме отведеш от тук като приятелка, като сестра. Тя се изправи, отметна булото от лицето си и сложи умоляващо ръце върху ръката на Херман. А той едва ли знаеше какво да отвърне. Неговата любов говореше с настойчивост в нейна полза. Ала, разумът му повеляваше предпазливост. Искаш ли? попита тя. Моля те, дай ми ръката си в знак, че не те шият към мен, задето ми е невъзможно да ти даря сърцето си. Протегна му ръце, говорейки така сърдечно молещо, че в прилив на съчувствие и рицарщина, той сграбчи ръцете й и ги стисна. Бог е този, който дава любовта. Единствено той знае как кърви сърцето ми, но каквото прави той, то е добро. Да, искам да бъда твой брат. Алах да те благослови за тази дума. Чувствам, че щях да изгубя сърцето си по теб, ако все още ми принадлежеше. Ах, ти обичаш друг. Да, каква откровеност. Пронизваш ми душата като снажежено желязо. Има лекари, които церят болести с снажежено желязо. Да, да, ветеринарите, отговори той горчиво. Или шарлатаните при примитивните народи. Това желязо ще допринесе и твоята рана да се излекува бързо и зарасне. И ти желаеш да те отведа от тук, от цялото си сърце. При него при него и за да можеш да идеш при него, аз трябва да те освободя. Моля се на Аллах да го сториш. Херман въздъхна дълбоко. Странно, отрони скръбно. Дойдох да поставя сърцето си в твоите крака. Дойдох да ти кажа, че без теб не мога да живея. А сега ти искаш да те спася за някакъв си друг. Нямаш си представа какво изискваш от мен. Не само си имам представа, но и го зная. Това е най-голямата жертва на земята. Жертва, която само един силен и великодушен мъж може. И ти ме смяташ за толкова силен и великодушен. Да, когато видях как хвана за рогата по животни и ги окрути, веднага си казах, че си като него, а иначе така му приличеш. Имаш неговото лице, неговите черти, неговите очи, неговата уста, неговия глас. Приличеш му като един брат на друг. Какъв е той? Офицер. На служба при султана. Не, на служба при руския император. Как тогава си се запознала с него? Аз съм родом от Кавказ. Баща ми беше един от най-храбрите вождове. През целия си живот той се би срещу русите. Веднъж бе взел в плен един от техните офицери и го доведе при нас в планините. Ние се запознахме и се влюбихме един в друг. По-късно той беше разменен срещу друг пленник, като на сбогуване ми обеща да дойде да ме вземе и да ме направи своя жена. След сключване на мира, татко от пътува за Москва взе и мен със себе си. Осведомих се за любимия и узнах, че след завръщането му от пленничество царят го изпратил в далечна Азия. Аламират не продължи дълго, борбата започна отново и татко падна убит. Останах сама и според стария закон трябваше да се подчиня на съвета на вождовете. Искаха да ме дадат за жена на един от тях, но аз се възпротивих. Ти не знаеш какво означава това при онези полудиви племена. Дадоха ми време за размисъл, а когато и тогава останах вярна на любовта си, Бях откарана до морския бряг, качена на един кораб и продадена в стамбул. Вече нямах минало. Не бях спасила от него нищо освен моята любов, моята горест и една намазана с отрова кама, която някога любимият ми беше дал. Хлетата! А твоят любим? Ох, той никога не ще узнае на къде съм била замъкната. За кума се свлече на пейката и тихо зарида. Всичко това бръкна дълбоко в душата на Херман. Нежно отстрани ръцете и от очите. Не плачи. Може би има как да го издирим. Аз ще го търся. Закума стисна благодарно ръката му и го погледна в очите. Виждаш, че не съм се излъгала в теб. Първо ми се разгневи, а сега даже искаш да ми помогнеш да го намеря. Мога ли да науча името му? Трябваше да го наричам Богомир. Това е руско име и означава Готфрид. Значи той по рождение е русин. Не. Той не спомена нищо за семейството си но аз го чух да говори с немците, които живееха в околностите на Тифлис и от време на време идваха в нашите планини, на езика на тяхната родина. Те казаха, че го говорил толкова добре, сякаш бил роден там. Назова ли той някакво друго име? Пред мен не, но все пак трябва да е имал и друго. Не може да се е водил само под личното си име. Не, той беше капитан и го наричаха. Ах, не можех да запаметя тая дълга, трудна, чужда дума. Той също никога не я изговаряше, а Богомир беше по-кратко и по-интимно. Но ти все пак трябва да знаеш приблизително фамилното му име. Запомних само началото, първите две срички. И как гласяха те, Ориол. Как се казваше по-нататък, не знаеш. Припомни си добре. Как може да бъде намерен един мъж, чието име не се знае? Беше ми твърде трудно за моя език. Според мен звучеше като че или чу. Изненадан, той пусна ръцете й. Небеса, аз помни си добре. Съществуваше ли че? Да. Той отстъпи крачка назад. Дишането му стана шумно. Какво ти е? Попита тя озадачено. Да не си нещо изплашен. О, не! Отвърна и възбудено. Това не е страх, а радост. Значи той приличаше на мен. Като брат на брата, вече ти казах. И се казваше Богомир, значи Готфрид. Господи Исус се направи и по-нататъчното да отговаря. За кума спомни си точно. Не звучеше ли името, което не си могла да запаметиш? Може би. Много добре внимавай. Орелчаща. То е? Да, то е. Орелчаща, капитан Орелчаща. Какво означава това? Адлер Хорст? Не зная такава дума. Тя е немска. А сега ти се заклевам, че ще дойда да ти измъкна от тази къща, защото мъжът, когато обичаш, е мой брат. Тя го погледна безмълвно. Твой брат? Попита едва след време. Да. Името съвпада, а аз съм приличал на него. О, Аллах, Аллах, кой би го помислил? Едва ли се заблуждавам, фамилното име е много рядко, а и малкото също е правилно. Ох, чувствам, че е така, както казвам, Аллах е всемогъщ и всемилостив. Сега сигурно ще узная и къде се намира Богомир. За съжаление не мога да ти кажа, тъй като аз самият не знам. Ти, ти не знаеш къде се намира брат ти? Не. Мога само да ти кажа, че едно нещастие, едно престъпление разпръсна членовете на моето семейство по целия свят. От дълго време аз търси изгубените и днес благодарение на те подкрих първата диря от единия брат. Чудно! Да, наистина е чудо! Аз ще я проследя тази диря и ще открия брат си. Какво щастие! Сега избавлението ми се усмихва. Да, ти ще бъдеш свободна. Искаш ли да тръгнеш с мен? Кога? Сега? Това навярно няма да е възможно. Имам една заслужаваща съжаление приятелка, на която обещах да бягаме заедно и, не ми се гневи, обещала съм и на едно друго лице да го взема със себе си. На кого? На младия рабаджи, който е и ваш съюзник. Добре, но твоята приятелка защо иска да се махне? Пашата пожела да я направи своя султанка, ама тя обича друг. Нейният любим в Стамбули живее. Да, поне за сега. Той е Франк. Тя едва от вчера се намира тук и се е запознала с него, когато е трябвало да й рисува портрет. Как, къде, какво? Момиче, за кума. Твоята приятелка да не би да се казва чита. Да, така се казва. Познаваш ли я? Не беше ли при стария роботърговец Бариша? Да, пашата я купил от него. О, Аллах, ти наистина я познаваш. Ох, познавам дори нейния любим. Художника. Да, от тази заран той я търси смъка на сърцето значи ще я вземеш от тук със себе си и ще му я заведеш. Не, и през не ми минава. Нека сам дойде да си я вземе. Че защо? Трябва ли клетницата още дълго да чака? Не, тя ще дойде с нас, още тази вечер, защото художникът е вече тук в градината. Той е един от двамата приятели, които се намират при мен. Веднага ще го доведа. О, Аллах! Отвърна за кума, изключи молитвено ръце. Херман бързо се отдалечи, но не по настлания, с пясък път, а по моравата, която заглушаваше шума от стъпките му. Той не знаеше наистина къде точно се крият приятелите му, ала като наближих разталака чу тихо повикване. Херман! Да! Същевременно Паул Норман се надигна, сър Дейвид пък изпъна дългата си фигура. Та тепте нямаше цяла вечност, изръмжа той. Тръгва ли с нас? Да, веднага. Но няма да вземем само нея, а и нейната приятелка и слугата й. Тази приятелка се казва, мисля, чита. Чита. И Паул Норман. Херман, казваш го по толкова особен начин. Да не би пък. Да, засмя се, Херман. Това е твоята чита. Боже в небесата. Закума и обещава да я вземе със себе си. Да вървим тогава. Но бързо. Паул Норман се понесе с най-голяма бързина към ъгъла. Другите двама го последваха по-бавно, когато Норман стигна до пейката. Първият му въпрос към Закума бе. Да не би оня да е причинил някое зло. Не, той не посмя да я докосне. Иначе щях да изпотроша на негодника всичките ребра. Значи чита ти разказа за мен. Непрекъснато, без пауза, часове наред, засмя се Херман. Но нека не губим време. За кома сега ще отида да доведе чита. Но как ще се прехвърлим през довара? Попита за кума. Не се кахари, ключът от портата е у нас. Още вчера го задигнахме от пашата. Значи вие сте били онези, които са го нападнали. Да, сега можем да си го признаем. Но ти побързай, за да не се налага дълго да те чакаме. Закума не остави да и се казва повторно. Побърза към постройката, качи се по стълбата и влезе през отворения прозорец във все още на осветената стая. Паул Норман не бе способен да понася мълчаливо щастието си. Кой би го помислил? Засмя се той с приглушен глас. Чита продадена тук, ние ще задигнем любимите си от един и същи харем. Поразително! Херман стоеше със смесени чувства мълчаливо настрани. Приятелю Херман, прошепна Паул Норман закачливо, ти трябва да имаш рибя кръв във вените си. За съжаление, не. Но за кома ми призна с цялата си откровеност, че обича друг. И го казваш с толкова равнодушен тон. Разбира се, ти се шегуваш. Ако не те обичаше, щеше да се въздържиш да я вземеш със себе си. А и тя щеше да се въздържи да те последва. И все пак е така. Тя спомена едно име, което ме изкара от Релси. Обичала някакъв руски офицер, който се казвал Орел Чашче. Ориол, Орел, изрече Войчото. Странно име. Човек може да си скърши езика, когато го изговаря. А за нас той е от извънредно голяма важност. Защо? Ориол означава Адлер, а Чашче – Хорст. Заедно значи Адлер Хорст. Да Девъл, звезда. Звезда, да Девъл. Англ по дяволите. Бележка на преводача. Според онова, което за ми каза, излиза, че той не е руснак, а немец. Това би трябвало да е значи следа от изчезналия. Хеванс. Не беше ли това вик за помощ? Да, вик за помощ от женска уста. Бързо, елате. Приятелите се устремиха безшумно от тъгала към постройката. Когато оставиха храсталаците зад себе си и къщата се откри пред тях, видяха отворения прозорец на закума ярко осветен. Тя не е там, отбеляза с тревога Паул Норман. Не, отговори Херман. Би се пазила да освети стаята по този начин, след като иска да бяга. Да отидем по-нататък. Побързаха да приближат по меката трева. Бяха отдалечени едва на 25 крачки от постройката, когато видяха в стаята на закома двама мъже. Всички дяволи, прошепна Дейвид Линсей. Та това е Ибрахим Бей. И дървишът. Тук нещо не е наред. Ибрахим държи свещ, идва до прозореца. Ах! Ибрахим се подаде със свеща. Шейтан, чуха го да ругае. На прозореца е облегната стълба. В миг дървишът Осман застана до него. През прозореца е ли е влязла? Съвсем определено. Значи е била в градината. Какво е правила там? Това се питам и аз. Да не би оня е проклет Херман Валерт. Нещо да не ти хлопа дъската. Какво иначе ще дири в градината? Трябва бързо да проучим нещата. Може би е още тук. Двамата мъже се дръпнаха рязко от прозореца и излязоха от стаята така че помещението сега потъна в мрак. Той е ни съобщи от прозореца какво се кани да прави. Подигра се Херман. По този начин веднага разбрахме къде сме. Не се шегувай, отвърна Паул Норман. Той е спипал за кума, както може да се заключи от думите му. Ние навярно все още бихме имали време да се измъкнем през портата, ама имаме ли право да оставим жените? Но, no. обади се Дейвид Линци категорично. Значи по дървото и после върху стената. В следващата минута бяха причинара, покатериха се и плъзнаха от клона върху зида. Так му го бяха достигнали и чуха вече стъпки и гласове. Приближават, прошепна Херман. Нека си приближават, отвърна Паул Норман. Мисля, че тук сме в безопасност. А какво ще стане, ако на някой от уния хрумне същата мисъл? Смяташ, че ще се покатери? Да. Е, тогава не ни остава нищо друго, освен да го съборим с някой изстрел. По този начин ще вкараме за кума в беда, понеже ще се докаже, че е била при нас в градината. Де да имаше някакво средство да им отровим желанието да се катерят. Аз знам едно. Като сме легнали с глава един към друг, помогни ми, моля те, Паул, да държим здраво клона. Тако на някой от типовете скимне да го въседне, да го хързулнем обратно. Клонът, по който бяха пропълзели от стеблото до зида, имаше значителна дебелина и надвисваше на около 4 фута над него. Херман се надигна и го притегли бавно към себе си. Норман също го хвана и двамата залегнаха. С глави един срещу друг, държейки здраво клона. Добра идея, прошепна художникът. Нали? Покатерили се някой от нехрани майковците, просто ще пуснем клона. Той ще излети и ще го запрати, без оня да се е усетил какво е станало. Пет, те са вече тук, Данданията, с която Ибрахим и дървишът Осман предупреждаваха всички да си отварят очите, междувременно бързо приближаваше. Бели и черни, пъстро размесени, бяха образували фронт. Дълъг, колкото бе ширината на градината, и настъпваха така към ъгъла. Тъй като градината ставаше все по-тясна, хората все повече се сгъстяваха и скоро се намираха плътно един до друг. Всички носеха обичайните за Константинопол книжни фенери и бяха въоръжени кой с каквото му бе попаднало в бързината под ръка. Левият фланг на тая чудата войска спря близо до чинара, докато десният се отправи към ъгъла да провери тамошните хръсталаци. Ибрахим се намираше по средата и до него осман, дервишът. Надничайте внимателно зад всеки храст. Разпореди Ибрахим и зачака мълчаливо резултата от претърсването. Но хората не намериха нищо. Значи сме се излагали, рече Ибрахим. А за кума само си е позволила една разходка. Да ме прощаваш, обей! Обади се сега дервишът. Какво ако някой е бил тук и вече се е оттеглил? Че по кой пък начин? През довара. До там не може да стигне никой. И все пак е възможно. Виж това дърво тук. Колко лесно е човек да се покатери и да се прехвърли от среща. Но не и да се спусне отвъд. Доварът е твърде висок, а долу тече вода. Това е вярно, но тък му за това Аллах ми праща една сияйна мисъл. Може да е имало някой в градината да се е изкатерил от тук и да се е проснал горе, за да си чака на рахат, докато си тръгнем. Трябва да се хвърли все пак едно око. Е, от мен да мине. Омар покатери се. Плъстият черен роб остави фенера си, пристъпи към дървото, обгърна го с ръце и опита да се избута нагоре. Тъй като диалогът се бе провел на турски, сър Дейвид не беше го разбрал. Но виждайки сега усилията на черниото, приближи уста до ухото на Паул Норман. Помислих си го. Искат да се качат, Дебелият няма да се справи. Човекът наистина пъшкаше и стенеше като локомотив на товарен влак. Колкото пъти увисваше, веднага се свличаше пак обратно. Емин, избутай го, нареди Ибрахим досано. Емин се впусна да помага, неколци на други го последваха и в крайна сметка на обединените им сили се отдаде да изтикат дебелия толкова на високо, че той успя да докопа най-долния клон. Но вместо да се изтегли сега върху него – Оня се залюля няколко пъти напред-назад, освободи ръце и тупна на земята. Тогава дървишът свалим разнобялото си на метало и хвана стеблото, за да се покатери сам. Виждаше се, че не притежава опит, ала все пак стигна догоре. Останал без дъх, седна най-напред на един клон да се отмори. Виждаш ли нещо на довара? Попита го Ибрахим напрегнато. Не! Е, слизай тогава! О, още се прехвърля от среща. Ако има някой горе, той ще е пропълзял по-нататък, да не бъде веднага открит. При тая недостатъчно плътно тъмнина, дервишът навярно щеше да види тримата приятели, ала го заслепяваше светлината на фенерите. Той легна предпазливо на клона и се заизбутва към зида. Идва, прошепна Херман. При три пускаме клона да отскочи. Едно от две. Да не се изтърсиш, предупреди в този миг Ибрахим. Какво ти дойде на акъла, господарю? Отговори дервишът засегнат. Алах ме е дарил с изкуството да се катеря като котка. Няма челъм да падна. Три. Изкомандва Тихо Херман. Клонът отскочи с голяма мощ. Дервишът бе запратен към по-горните клони. После се стовари с трясък на земята. Всички се развикаха от страх. Осветиха уплашени Дервиша, който въпреки светостта си се заизвива с проклятия на земята. Струши ли си нещо? Попита Ибрахим Огрижено. Не знам, трябва първо да проверя. Истена Осман. После се повдигна бавно и предпазливо от земята. Тъкмо му този миг бе дебнал Херман. Бързо нашепна на художника. Сега те са отправили очи към негодника. Значи сигурно мога да рискувам. Надигна се светкавично, улови клона и го придърпа незабавно към себе си. Така ето, че пак го имаме, заликува той. Първо това е добре. В случай, че на още някой му хрумне да се покатери насам. И второ, уния там можеха да забележат, че клонът има съвсем друго положение. Обесникът му направи яко падане. Ядва се, каза тъкмо в този момент дервишът. Благодари на Аллах, че не се увреди. Не е добре за някой, дето може да се катери като котка. Ох, умея си глас добре, увери Осман ядно при тая насмешлива смешлива забележка. Кой обаче би могъл да помисли, че клонът Ейта из един път ще отскочи нагоре? Отскочил нагоре. Никога не съм чувал за клони, които по своя осмотрение умеят да се движат. Ама той пък се раздвижи. Да, той действително се огъна, под теб и когато ти се израси, отскочи пак нагоре. Но така прави всеки клон. Не, той е се стрелна, когато се намирах върху него. За това бях запратен. Той сега трябва да стои много по-високо, отколкото преди. Че погледни нагоре де, той си е досущ в старото положение. В енергиите осветиха и всички очи се насочиха към клона. Непонятно, израмжа дървишът. Бих се заклел, че отскочи. Сега излекували се от мнението, че има някой на довара. Дано Аллах го прокълне и всичко, що има на него. Значи нямаш рак да се катериш още един път. Хили си се. Аз се отказвам. Нека опита някой друг. Безсмислено е. Хайде да вървим. Имаме да вършим нещо по-добро. Мъжете се отдалечиха. Скоро тримата приятели престанаха да чуват стъпките им, а и сиянието от фенерите постепенно се изгуби в градината. Беше спасение от беда. Обади се Паул Норман, отдъхвайки дълбоко. Херман – Твоята идея беше наистина безценна. Слава Богу, тя ни спаси. А да се надяваме и жените. А сега какво ще правим? Във всеки случай няма да останем горе. Положението тук е дяволски неудобно. Ако на ония им скимне, пак да проведат разследване, тук може и да ни намерят, докато градината сигурно няма втори път да претърсват. Там ще можем по-лесно да ги отбягнем и се скрием, отколкото тук. Ами да слизаме тогава. Те се спуснаха и се промъкнаха към ъгъла, за да изчакат там дали няма да се случи още нещо. Но всичко си оставаше тихо. Едва след доста време чуха стъпките на много хора, които вървяха от външната страна на зида, по край водата, по посока града. Същевременно, върхарите на стърчащите над стената дървета се осветиха ярко, знак, че хората отвън носеха фенери със себе си.